когато гръм удари. Цвети, както я наричат галено по-близките й хора, е преминала през огън и вода, както се казва. Видяла е всичко. Здрависвала се е дори със смъртта. Първата и среща с нея е на 27 март 1997. В разрез с криминалната традиция, атентатът не е по късна доба, а достатъчно оживено време, в 20.15 часа. Тогава нов Синджип Опел Фронтиера експлодира със страшна сила. Паркиране на метри от пресечката на централните Софийски улици Хан Аспарух и Ангел Кънчев. Това място е в оживения център на столицата, на попряка разстояние от централните булеварди, Патриархия в Тимий и Витуша и на няколко стотин крачки от НДК. Взривът разсипва дъжд от останки наоколо и бълва пламъци до втория етаж на съседната кооперация. Бъдещата банкерка е била на няколко метра от колата си, когато натиснала копчето на дистанционното малко преварила и това и спасило живота. Категорични са експертите. Минути преди това е напуснала магазина си за смазочни масла, разположен съвсем наблизо, на улица Раковски. Тъпанчетата й са спукани, лицето й обляно в кръв, стъкла и осколки са се набили по него и по цялото й тяло. Ударната вълна е отхвърляна страна и причинява контузии на някои от вътрешните органи. Лечението продължава месеци, а пластичните операции са поне 5-6 на брой в Австрия и САЩ докторите все пак успяват да възстановят красотата й. Кажи речи цялата й фасада е променена, злословят не така елегантните и хубави жени. Според тях банкерката и до днешни дни носи в ухото си почти незабележим слухов апарат. Чудо на миниатюризацията и съвременните технологии. Но нито за първи, нито за последен път Светелина става обект на такива отровни подмятания. До онази злокобна дата тя е била известна с фамилията си – Карагьозова, но от нея нататък използва другото си, бащино име, Бориславова. Любопитно е, че пресата с изключение на в труд, където работех тогава, не забеляза покушението. Преди години тя претърпя сериозен инцидент. Колата й бе взривена, открити ли бяха извършителят и поръчителят. Не, първо не се разкриха и второ. Аз се интересувах и в последствие. Оказа се, че друг джип са искали да взривяват. Почти същия сив, марка Фронтера и инцидентът стана по погрешка. Това са минали времена. Приключва отговора генерала. Темата му е повече от неприятна. Екшенът е бил далеч по мащабен Припомнят оперативните сводки на МВР. В тях е записано, че освен този атентат има и втори. Гардовете от регионалния офис на Ипон в Димитров град в същата вечер са взривени, а оцелелите успяват да изпозастрелят нападателите до крак. Полицията е преброила убитите три борчета, мъртвият местен шеф, силов бос, Сдалите живот охранители и набързо приключила разследването с дежурното оправдание, мафиотско разчистване на сметки. Горе-долу по същото време е бил подготвен и атентат за охранявата от Ипон Жени Живкова. Вместо в София мястото му е било определено в Пловдив, до панаирните палати. Хората на Бате Бойко не са се усетили за заговора. Но антимафиотите успели да го разкрият и навреме обезвредили адската машина. Буквално минути се разделили внучката на Тато от момента на взрива, който помощност е бил предназначен за убиване. Тези истории, Димитровградската и Пловдивската, никога не са се появявали в медиите. Този път службите успяха както никога до тогава да съхранят тайните. Софийската видя бял свят в един единствен вестник, на две колонки и едва в 10 реда. Години по-късно пресата затръби, че взривът срещу цветелина Бориславова е бил предупреждение от Алексей Петров към Бойко Борисов да не навлиза в неговия париметър на бизнес анализатори считат, че от онзи момент двамата бивши колеги и в известен момент дори съдружници помежду си искрено се ненавиждат. Тази тлееща омраза прехвъркна и в днешни дни. С скандала около Агенцията за национална сигурност, доклада за подкупни министри и изхвърлената. Но после върната на работа група на бившия и заместник шеф Иван Драшков. Да се мразя с Бойко Борисов, възкликва в недоумение подалия оставка от Данс Съветник Алексей Петров. Не, виж, спортна злоба е имало между нас. Аз съм бил шест или седем пъти шампион по карате на България. Ако ви каже някой, че човек може да е добър спортист, без да изпитва спортна злоба, и хъс, значи лъже. Бойко Борисов многократно е бил мой съперник в спорта. Бяхме ръководители на два клуба по карате. Моя Атлас и неговия Пешев. По-късно се заговори за моя Левски Спартак и неговия Ипон. Имали сме спорове. И напрежение е имало. Но това е различно от онова противопоставяне между два мани, което някои искат да внушат, категоричен е той. Алексей ми беше състезател, после помощник треньор. Контрира го самият Борисов. След това с Валентин Шотев направиха спортен клуб Патлас. Били сме противници в спорта. Аз оглавих съдиите, а той – треньорския съвет в каратето. За да си изгладим противоречията, създадохме и фирмата, в която сме заедно с Алексей и Румен. Регистрирахме фирми, като наивно мислехме, че веднага ще започнем да печелим. Бяхме неопитни. Тези фирми не направиха нито една сделка и лев оборот. Направихме ги, за да демонстрираме единство. После се скарахме и всеки си пое по пътя. Но това е в спорта. С Алексей никога не съм имал пресечни точки в бизнеса. И като глас от отвъдното е личното мнение на застреляния член на борческите групировки и писател Георги Стоев. По това време ние мислехме, че Алексей е напуснал службите, разказваше все още живият стоев. Но аз не разбирам как той съдейства на службите, като той самият е част от групировките. Ако не участваше в началото на гангстерските войни, то после той се бореше за разпределение на територии в охранителния бизнес. Имаше сблъсъци с Бойко Борисов и изобщо налагаше се в престъпния свят. Сблъсъците с Бойко бяха предимно борба за надмощие на територии в охранителния бизнес и двамата се занимаваха с охрана на сериозни и големи обекти. И точно за това, че имаха засечка на Хешо обекш говорим за инкасо на банки и подобни неща, имаха търкания. Дали са имали физически пререкания? Няма нищо доказуемо. Има само слухове, според които Алексей е подпалил джипа на Цветелина Бориславова. Според други анализатори и медии, покушението е дело на борчески структури, гравитиращи около Тим. Имат железен аргумент. Отговорът не е закъснял. Наистина, не изминаха и броени дни след взрива, когато Варна беше разтърсена от ожесточена престрелка с убити. Нападателите си останаха неизвестни, обаче надали тимаджиите са подписите под избухналия джип на Цветелина. Ако беше така, със сигурност нямаше да са така добре поставени при новото правителство. Най-вероятно, почти сигурно, атентатът е дело на партньорите на Бойко Борисов от СИК или на почувствалите се вече достатъчно силни конкуренти от ВИС. Точно по това време започват първите вътрешни напрежения в групировката, които се изродиха в ожесточена подземна война. Сиг винаги е била близка до централата на Позитано, която по това време, след Виденов, загуби за дълго властта. В онази година, 1997, пак хората на Виседжията Георги Илиев и Маргините стремително навлязоха в нея, като близки до СДС. В онзи момент Бойко Борисов за първи път се лиши от дискретната опека на Андрей Луканов, Застрелян на плочника пред дома му и можа да заиграе относително самостоятелно. На времето Карлович беше монтирал гарда като охранител на Тодор Живков с идеята да има информация за действията му. Затова истинската причина е една. Изглежда позициите на Бойко и Цветелина. Главно навън, в чужбина, отпадането на покровителството от мъртвия действителен повелигъл на страната и невъзможността да бъдат ефтино купени е предизвикало експлозията на яроста Завършила с две шашки тротил. Според добре информирани лица и поджиите и структурите около финансистката активно са участвали в заверата срещу червеното правителство. Змии отгледахме в пазвите си. Кълняли ги до гроб бойните им другари от БСП. Такива неща нито се забравят, нито се прощават. Знаят патилите и препатилите. И рано или късно, но почти винаги се изплащат. За втори път, гостенката смърт почука на вратата на двойката през 2004 година според спецове от спецструктурите генерала и дамата му по чудо избегнали смъртта. Първата версия на службите звучи недостоверно. Тя не е подкрепена от никакви документални доказателства. Може да се приема единствено с голямо съмнение, може да се коментира само под условие. Съществуването и обаче е двояко най-вероятно е имиджова акция, но също така може да се счете и като косвено доказателство за някакъв друг атентат. Изглежда измисленото първо покушение е трябвало да послужи като димна завеса пред истината за второто. Според Ченгетата на 27 септември 2004 г., рождения ден на цветелина Бориславова, генерала застанал на мушката. На онзи есенен и топъл ден тя и главсекът на МВР запразнили и събрали всичките си именити приятели. Понеже къщата и дворът му на Бойко не били големи, той е използвал тези на свой съсед, мултимилионер. Заради него богаташът е спретнал голям купон за стотиците гости на поляната пред замъка си в банке. С Бойко Борисов са били нещо като познати, нещо като съседи, нещо като приятели, носят слуховете из вип средите. Според тях черпнята дори е била от него. Ресторантьора Славчо Христов, с който премиерът ни е комшия в Банкия. До този момент версията на спецслужбите точ в точ отговаря на фактите. След тях обаче се раждат фантазиите. Според замисъла на убийците, специално Бойко Борисов не е трябвало да бъде убиван нито зрелищно, нито тайно. Подготвяли му нещо като естествена смърт и инфаркт, а инсулт или някоя внезапна парализа. Затова вместо снайпер или взрив е избрана отрова. Тя трябвало да бъде внесена на купона чрез кетеринга, доставката на отбраните мезета и напитки от специално наета за целта фирма. Двама върбувани от нея човека ще ли да обработят точно онези пакети които да се сервират на генерала. Според вещи корифей на плаща и кинжала, атентатът се е провалил, понеже извършителите не намерили сгоден момент да поднесат смъртоносно посоленото вино. Пак той и не бил особено на кеф, нито си хапнал, нито си пинал. Известно е, че Бойко Борисов е върл трезвеник, но поне на рождения ден на приятелката му се е разчитало да га врат на една чашка. Елитните ни спецслужби не надушили нищо. За случая се е разбрало седмици по-късно. Тогава информатори донесли на полицията, че изборчески среди горчиво са оплакали провала на акцията. Агентурата се разтърчала, но горещите следи вече били изпуснати. Според анализите на разведките в дъното на историята, стояли бившите съдружници на Бойко Борисов, сикаджиите, или пък още по-лошо, лица от елита, спуснали им поръчката, че на Бат е Бойко му гласят отдавна мерника, е добре известно. През същата пролет той публично заяви, че е жив само защото светът го пази. Иначе родната мафия отдавна да му е светила маслото, заклесе той. Иначе където трябва знаят, че генерала не се вози в бронирани коли и не слага бронежилетка никога, нито по купони, нито пък на сгледи на криминални престъпления, където е най-удобно да бъде очистен. Явно панализаторите са счели, че подобен публичен атентат не само ще хвърли в смут държавата, но и ще предизвика грандиозен международен скандал. Всички са се опасявали, че подобна ситуация може да се превърне в претекст за извънредно положение. Между впрочем, по тази причина най-едрите босове вече не ги избиват, не загиват и почтени бизнесмени, както си отидоха от Белия свят Илия Павлов и Емил Кюлев. Опитът в Сърбия показа перспективата. След убийството на премиера Зоран Джинджич под натиска на Европа, не само земунският клан на мафията беше набързо изпозастрелян и изпорестуван, но и октоподът на подземието и политиката се лиши от най-силното си пипало. Естествено, цялата история с този псевдоатентат срещу Бойко Борисов е измукана от палците. Тя си е чист, натурален, макар и достатъчно наивен пир. Но е съществен фактът, че хипотезата видя бял свят в медиите като поддиктовка едновременно в няколко издания, за да постигне търсеното внушение. Най-съмнително е обстоятелството, че сензацията получи публичност цял месец след не случилото се и буквално дни след онова, действително случилото се, второто – истинското посегателство. За него никой никъде и никога не е давал изявление. Булото на мълчанието го забради много плътно. Все едно не е било. Он зимним атентат с някаква си измислена отрова го прикри достатъчно добре както стана през 1997. И сега със заклятието е целял от Светелина Бориславова. Генерала отново мина между капките, не попадайки в прицела. На 24 октомври 2004 г. джипът и роувър неочаквано се оказал повреден. Тогава тя взела служебното Ауди, поръчкава лимузина осмица от серията А, при това модификацията Р. Трябвало е да инспектира клоновете на Сибанк и Северна България. Рано сутринта, около 10 часа, колата излетяла на не особено остра крива от магистралата край Ябланица и помела мантинелата. Само по чудо не се е сурлясала надолу в пропаста, твърдят очевидци. И скоростта не е била кой знае колко висока. Въпреки въздушните възглавници и тежкия, здрав като танк автомобил, шофьорът Васил Георгиев се е отзовал здраво потрошен в пирогов. Тазът му бил пръснат на дребни костени частици, което озадачило хирурзите. Иначе нищо друго му нямало. Естеството на раните заприличало на последствия от маломощен взрив, монтиран под шофьорската седалка, в последствие се произнесли специалистите. Такъв, който раздробява, вместо да чупи, както става при катастрофа. Банкерката, която се е возела по изключение отзад, до онзи момент все седяла отпред или сама шофирала, оцеляла по чудо. Само на лицето й порезна рана. Какви сметки са се разчиствали, сигурно и Господ не знае. Обаче ако сутринта на 24 октомври 2004 година Цветелина Бориславова успя да отърве смъртта, то при вечерта ман други двама други души не успяха да я избегнат. Добър задграничен приятел на сикаджиите и роден мутренски бос бяха изпратени на разходка по обратната страна на ливадата, както се изразяват в онези среди. В Белград бе извършено покушение срещу известния бизнесмен и мафиот Андрия Драшкович. Той е обвиняван в убийства на членове на тамошния престъпен клан Сурчинския и за подозрян в организиране на разстрела на Желко Ръжнятович, знаменития Аркан, през 2000-та година. Колоната автомобили се е движила към пътя Шип, Белград, когато от друга кола проехтели от косите. Долата изригнали огън около 18.30 часа. Малко по-късно, минути след убийството, полицията открил пожарен Мерцедес с две автоматични пушки вътре. Намери го в Земун, свърталището на едноимения клан. Този клан беше противник на Аркан и на дясната му ръка, на Шумелия и у нас сръбски бандит Сретен Йосич. В същия час и минути, около 18.30 при вечер, изстрели екнаха и в София. Ключова фигура от сик гуш на розите според крилатата фраза на мутрите. Хората в паника се разбягали по тротуарите на булевард. Витоше. А от заведението към звездите се изсипали пищящи от ужас хора. На плочника се сгърчил облян в кръв мъж. Охраната го пренесла на ръце, но от страна на улицата. Двата джипа с еднакви баровски номера со 2828 и лимузината Ауди с бясна скорост се изнесли към Пирогов. Първият куршум е отчупил част от каменната сексия пред входа към радио Нова Европа и Американския културно-информационен център. Вторият изкъртил мазилката между лъскавото заведение и още по-лъскавия бижутериен магазин Аавай Център. Третият разкъсал рамото, поразил сърцето и излетял през таза, помел половината вътрешности със себе си. Той е дебалансиран, пронизва плата, като се върти, криволичи и превърта, за да нанесе по-големи поражения. Смърта е неописуемо жестока. Болката заглушава дори агонията на умиращия. Стрелбата е дошла от отсрещната кооперация, от шестия и последен етаж. Беше убит Дмитрий Минев в Руснака. Ирония на съдбата е, че на тротора, под звездите, както е името на заведението, душата му отлетя към небето за Божия съд. Нека има убийства, да изтече мръсната кръв. Такава е била любимата му сентенция. Пак по ирония на съдбата със собствения си живот, той потвърди нейната правота. Странно е, че го гръмнаха на крачка от американски обект. Рискът е бил голям, те се охрацяват грижливо, уличките около тях са надсвъкани с камери. Странно е, че човек с такъв имидж се оказа гражданин на САЩ. Заветният документ той е получил в битието си на шофьор на камион зад Окена. Сега там, в Сан Диего, живее семейството му, жена му Ирен и порасналия му син. Руснака движеше и София с ефектни блондинки, последната от която се застоя по-дълго. Според клюката на връх, последния си рожден ден Дмитрий Минев щедро е черпил приятели заради току, що роденото му второ дете. Този път от любовницата. Според очевидци, той два пъти е излизал от шумната заведение, където с все сила гърмяла музиката, за да си каже думата с позванилите му. Изглежда за това не е бил разстрелян по-рано. На видеозаписите се вижда паркиран наблизо черен голф. Вероятно с апаратура за подслушване на разговорите. Никой не обърна внимание, че в суматохата около покушението GSM-ът на мъртвие се изгуби. По-късно разпечатката от разговорите естествено не показа нищо. Номерата бити с сим-карти. Някои анализи сочат, че Димата Роснака е бил свитнат точно заради опита за покушение срещу половинката на Бойко Борисов. Не само много е знаел, но е бил посредникът в тази деликатна финансова, подземно властова операция. И Бойко имал лично да си го връща според хроникьора на мафията Георги Стоев на времето Минев и маргините го понатупали малко. Фаталните куршуми дойдоха от жилището на депутата от НДСВ Димитър Димитров. Апартаментът му, празен и заключен, е на последния етаж в отсрещната кооперация. Три месеца преди убийството той е бил продаден на Христо Гончев. 29 годишен. Пълен бедняк. На този адрес. В този иначе празен апартамент е регистрирал фирмата Prevent Pest Control. Напълно неизвестна за деловия свят у нас. След смъртта на Руснака, сиромахът купувач на баснословно скъпия имот потъна в дън земя. А може би също като него е изпратен на рапорт пред Сатаната. Опасни връзки. Народният представител Димитър Димитров е интересна особа. По времето на социализма е бил културен аташе в Индия, което преполага отношение и на тайните служби към работата му. После със семейството си се отзова в Англия, но не е известно да е беглец от комунизма. Там е създал задграничен център на ВМРО, който стана част от българската партия след 10 ноември. Съпругата му е Катерина, филолог по образование, е учителката по български на принц Кирил. Съпругът ти е бил повече от добре прият в кръговете на юпитата, които бяха министри на Симеон у нас. Димитров е председател на отрадясното сдружение Българска орда. 1938 година. Изключен е от нея, защото според членовете искал да я превърне в подобие на масонска организация, обслужваща нуждите на цар Симеон. Она се завърна през 2001 за да участва в царската кампания. В България бързо забогатя, като свързваха благополучието му с горския фонд и приватизацията. Той винаги е отричал, че има връзка с бивши и настоящи спецслужби. Но като депутат в обкръжението му бяха съветниците Живко Желев и Илия Илиев. Илиев е бивш психиатър от Държавна сигурност. Живко Желев е бивш служител на военно-техническото разузнаване, колега и повече от добър познат на Цветелина Бориславова от времената на работата и в тези структури. Чудесно се знаят и с Бойко Борисов. От този момент, от това покушение, Бойко Борисов удвои охраната, своята и на близките до него хора. А когато стана кмет на София, я утрои. Градоначалникът ползваше и спецослугите на НСО и МВР. Иван Костов тогава обяви, че само постът, който е бил поставен пред къщата на майката на шефката на Сибанк, Цветелина, струва 100 000 лева годишно на държавата. Към онзи момент това вече са 450 000 лева. Изчисли лидерът на ДСБ. Отговор не получи. Така и не се посочи законовото основание за подобна операция. Повече от ясно е, че го няма. Две покушения срещу банкерката, връзки по целия свят. От Русия до Америка, пари – не се измерими с тези на Бойко Борисов, мощна гражданска организация зад гърба. Безспорно е, че Цветелина Бориславова със сигурност е по-важната и съществената в тази връзка. Ясно е, че тя е надарената с повече невидима, но по-ефективна и силна власт. Затова прицелът на смъртта се взира все в нея, докато в генерала – не. Жената от проектите Монблан и Нева Човекът на проекта ПР-797, е позицията Амур в живота на Бойко Борисов, се оказа поредният трамплин в кариерата му. Тази стартова площадка нищо друго не можа да замени. Зад всеки успял мъж стои по една умна жена, твърди сентенцията. До постигналия върха ни премьер е застанала преуспяла лидерка. Могъща, колкото могъща, толкова и опасна. Да, въобще няма място за никакъв спор. Позицията на съжителството им може и да е лична. Но последиците му със сигурност са дълбоко политически. Звезди в косите. Не е тайна, че Бойко Борисов е много харесван мъж от жените, но тази до него със сигурност не би трябвало да се притеснява от конкуренцията. Всички знаем колко много той обича да е в центъра на вниманието. Съвсем нормално е жените не само да го забелязват, но и да са привлечени от него. Но за мен ревността е израз на несигурност. А една жена, която знае какво може да даде, не се притеснява, че ще бъде изместена. Не се чувствам несигурна, вече съм преминала периода, когато такива неща ме притесняваха, категорична е в интервюто си банкерката. Вие сте с Бойко Борисов повече от 10 години. Бихте ли казали, че сте го опитомили? Нека другите да кажат дали това е така или не. Но това, което всички забелязват, е, че той наистина се промени много през годините, в които сме заедно. Самочувствието й е завидно. Не е лесно да се обязди такова диво жребче като спътника и в живота. Тя е жената, с която Борисов, според формулата на римското право, споделя трапеза и легло. И рисунките си. Като малка цветелина Бориславова е рисувала също като него. Пейзажи, акварели. Но свой творби вместо копия. Според банкерката и за позицията в трезора. И за позицията с пътница в живота е необходим набор от качества. Прави впечатление, че в публичните си изяви, много редки и премерени, тя отдава предпочитанието на работата си. Но аз съм доволна от това, което ми се случва, и за мен най-важното е да виждам резултата от работата си. Споделят светили напред в стандарт. Нищо не може да се сравни с това удовлетворение. Една жена винаги приема по различен начин успеха. Тя го и постига по различен начин, по свой женски начин. Жената дава друго лице на успеха, друго измерение. Пътищата за постигане на успех не са много различни, независимо дали става въпрос за мъж или жена. Но да приключиш някое свое дело е безспорно нещо много приятно, много удовлетворяващо и зареждащо. Още от самото начало на връзката им Бойко Борисов я спечелил със силния си характер и духа си за битка. Все качества, които много цени. И допълва, че в отношенията им има хармония, която се запазва във времето, независимо от това, че и двамата са силни характери и едновременно с това абсолютно независими личности. Винаги компромисът е много важен. Аз, разбира се, като жена, съм по-компромисна. Мисля, че така е редно, добавя Бориславова. Цветелина е Зодия везни, а Бойко е близнаци, но и двамата имат асценденти лъв, т.е. двойствени зодии с властна жилка. Всеки от тях е тип водач и силен характер. Затова много пъти са се разделяли. Заради тези разногласия дори са допускали грешки. Един от острите им конфликти е в началото на съвместния им бизнес. Тогава бъдещата банкерка му е предложила да влязат в съдружие с голяма испанска охранителна фирма, но бъдещият премьер отказал категорично. Финансистката и до сега е на мнение, че са изпуснали златен шанс да окупират изцяло пазара по това време. Според Борисов тя е като постигнат идеал, знаеща, можеща, работеща. Винаги съм казвал, че Цветелина е човекът, който много ми е помогнал. Тя ме научи на бизнес, на поведение. До ден днешен тя е най-добрият ми коректив – най-добрият ми съветник. Тя преглъща, страда. Аз не съм способен на страдание. В това отношение съм голям егоист. Аз гледам така да подредя нещата, че на мен да ми е добре. В началото на съвместния им път трудно се получава. Тъща му, бивша дипломатка, останала много резервирана и хладно студена към мъжа до дъщеря й. Ненавиждала командирските маниери, мъжкарските осанки, не приела и пестеливия изказ. Днес обаче Бойко е нейн любимец. На времето майка й. И баща, и две години и половина въобще не искаха да чуят за мен. Не съм се виждал с тях. Не ме харесваха. Защо ли? Виждах им се лош. Охранител, як, с два пиштова. Но пък сега съм любимец на тъщата. Тя ми готви, тя ми се радва, тя ме защитава. Все цветелина, кривата аз, добрият. Тъщата ми е стара аристократка. Завършила е английска гимназия. Работила е в консулски служби, по чужбина, в дипломатически мисии. Винаги върви с шапка и чедър. Чантата е едноцветна. В началото тя много ме потискаше, защото прави събирания в 10 часа на ябълков кейк след обед. Пай с чай и аз не се вписвах в средата. Освен това, от време на време говори на английски, на испански с дъщеря си, защото в тяхното семейство всичките знаят езици и аз не се чувствах на мястото си. Приехаме много трудно, много хладно, консервативно, но преломът дойде. Имаше един шофьор, трябвало да им закара въглища. Взел на тъщата парите, пък не даваше кюмюра, беше опитвал да ги плаши. И аз като отидох до там, да видите колко бързо докараха въглищата. Споделя в рядък момент на откровение пред медиите генерала. Историята на тази връзка е в най-добрите традиции на жанра. Парипетиите и развитието и плачат за филмиране. Ако двамата бяха в Америка, Холивуд отдавна щеше да е произвел поредния си касов успех, щедро обсипан с Оскари. И Цветелина, и Бойко са женени и си имат семейства, когато се запознават. Тя е съпруга на Стефан Абаджиев. Мъжът ти е син на Иван Абаджиев, бивш партиен работник, член на ЦК на БКП, първи секретар във Враца, секретар на ЦК и кандидат член на политбюро на ЦК на БКП. Прегрешил пред Тодор Живков, го отстраняват от властта, но го правят дипломат и запазват всичките му материални придобивки и привилегии. С него изгубих уюта на своя свят. Той беше всичко в живота ми. Отсъствието му не може да се запълни с нищо, с тези думи на съпругата Муратка Абаджиева наскоро беше представена първата част от книга, посветена на него. Сред присъстващите се откроиха стратегът на БСП Александър Лилов, последният червен премьер Георгия Танасов, тогавашният културен министр Георгий Юрданов и други партийни динозаври. Двамата, Цветелина и Стефан, се виждат всеки ден като ученици в Руското училище в Букурещ. Срещат се редовно в посолството ни. В Букурещ по това време Ивана Баджиев е посланник, а бащата на Цветелина – домакин на посолството. Познанството прераства в дружба, тя – в любов, любовта в сватба. Не закъсняват и децата – Ралица и Веселина. Ралица вече е магистър по обществени науки. Завършила е в САЩ и дълго време е работила в една фирма с баща си, но сега поискала да се завърне в Европа. Сестра и Веселина е останала да живее при майка си Цветелина. Средното си образование е получила в елитен швейцарски колеж, а след него се дипломира по вътрешен дизайн в Италия. В онези години и Бойко Борисов не е свободен мъж. Той също е подарил сърцето си. Грабнала го е истинска красавица – офталмоложката стела. За връзката им почти нищо не се знае. Първата му половинка е работила като очна лекарка в поликлиниката на Банкия преди близо четвърт век. Младоженците заживяват в двоетажната бяла къща на Борисовина на улица Юрий и Гагарин. В квартала обаче се шушука, че бъдещият неформален лидер на ГЕРБ ревнувал жена си и битовите свади не били рядкост в дома им. После се изнесли към София. Разказват тогавашните им съседи. Бойко получил жилище в ЖК Люлин и се настанили там. Двамата с пожарникаря имат дъщеря. Венета, която завърши образование в САЩ и сега е в България. Многословният иначе охранител предпочита да мълчи за тази страница от живота си. И като гръм от ясно небе в двете семейства се настанява раздялата. Двамата, Цветелина и Бойко, случайно се срещат в един автосервис през 1988 година. Любовта планва от първи поглед и помиха всякакви задръжки. Най-вероятно сервиза да е онзи, в който е командвал сегашният едър бизнесмен Киро Киров, финансов спонсор на генерала и на ГЕРБ. Името му нашумя в медиите по край отвличането му за откуп, а след изборите – с Нахамо, която стана депутатка от бойковата партия. В годините на социализма Киров е бил шеф на Волга-Москвич, но е възможно автосервизът да не е неговия, а служебният на държавна сигурност и преподавателят от школата и търговката от секретните фирми са били на хранилка в службите. Започват редовно и тайно да се срещат. До тогава, докато в един слънчев ден бъдещият премьер напуснал панелката в столичния комплекс Люлин 9 и оставил съпругата си сама, с малко дете на ръцете разнася го клюката. Според нея си събрал нещата и се стопил, дори без да се обади. И до сега, живущите в дългия блок номер 981 в столичния комплекс Люлин 9 не питаят добри чувства към генерала. Във ход е всички се кълнат, че не са пускали глас за него по изборите. Там живее и бившата му тъща, която надълго дълго и на широко, с отмъстително задоволство е готова да разкаже за най-дребните прегрешения на пожарникаря. Като всяко беле от спалнята, несменено още на сутринта, и това е измачкано и лекьосано, понякога до погнуса. Според друга клюкарска версия ситуацията се е развила по друг, не по-малко драматичен начин. Не е ясно как, но Стела е научила за изневерите. След низ от семейни скандали тя потърсила спасение за брака си с помощта на съпруга на съперничката, Стефана Рабаджиев. Издирила го по телефона, същисала са го с разкритията и се договорили за среща. В онзи момент пък Цветелина вече се била изнесла от къщата му, без да се обади, злословят онези, които не са добре запознати с историята. И за втори път стрелите на Амур уцелват безотказно две сърца. Но този път нейното и неговото. В крайна сметка се случва почти немислимото. Двамата съпрузи си разменят жените, а двете съпруги – мъжете. Бойко се събира с Цветелина, а Стефан се взима с тела. Всяка латиноамериканска или турска телевизионна сапунка може да замръзне почтително пред това развитие на събитията. Все пак живият живот надминава и най-разюзданото въображение на кинематографистите. Третата версия е делова. Възможно е да се окаже, че тя е най-близо до истината. Според нея не е имало никакъв автосервис, нито облаци копия и стрели на Амур, които приковали двамата един към друг. Нямало дори и сълзлива мелодрама. Твърди се, че пиарите от няколко агенции са измислили сценария като част от подплатата за започващата тогава политическа кариера на Бойко Борисов социологическите агенции посочили, че за него ще гласуват немалко жени. Така се родила гениалната идея за лъв стори сурито, с което да бъдат окончателно запленени. Иначе си имало причина сегашният бизнесмен Киро Киров да е толкова близък до герб, твъдрят посветените в сложните взаимоотношения и служебни, и лични. На времето шефът на автосервиза прехвъркнал на служба в Интерпрет, като представител на западни компании. Естествено, почти Целият персонал на външно-търговската фирма на социализма е бил от кадрови офицери от службите, а малкото не офицери, или завърбувани агенти, или минали през подготовка. По тази линия се е сближил още тогава с Бойко Борисов, а чрез интерпрет и с колежката си Цветелина. Накрая седнали тримата и се родила любовта. Има още една убедителна хипотеза. Редица факти говорят, че двамата Бойко и Цветелина са били запознати един с друг от Живко Желев. За него вече стана дума, за съветника на депутата от НДСВ Димитър Димитров и онзи апартамент, от който взеха на мушката димата Ронака. Желев е бил сред ръководителите на електронния гигант Дзу. Работил е по секретните проекти за кражби на технологии и е кадър на военно-техническото разузнаване. По тази линия чудесно са се знаели с бъдещата банкерка от работата и Финко, ГАПС и други секретни фирми. Той и Бойко също са се познавали от преподавателската му работа в школата на ДС и пожаробезопасителното осигуряване на старозагорския промишлен гигант. След тази първа среща последвали други и постепенно се зародила любовта. Но е факт, че независимо от версиите и драматичните им обрати, роднинските връзки не са разкъсани. Когато членът на ЦК Ивана Баджиев почина на 23 август 2006 година, Цветелина се обадила на някогашната си свекърва, за да й поднесе съболезнование. Прощавай, но няма да дойда на погребението. Извинила се банкерката. Защото вестниците пак ще пишат глупости за мен. Човек обикновено търси някакво лустро, но при мен не е така. По-скоро една личност ме грабва с цялото си излъчване. И с добрата и е лошата си сграна отваря чекмеджетата на спомените финансистката, говорейки за онази истина на сърцето, когато съдбата я срещнала с бойко. За разлика от нея, Стела не само се посвещава на Стефан, но и се жени за него. Двамата емигрират в САЩ. Снахата Стела е много упорита жена. Тя е безупречна домакиня, голяма чесница. Разказва свекървата радка Абаджиева. Емигрира в САЩ със сина ми и много сериозно се заеда да положи приравнителните изпити, за да работи в тяхна клиника. Синът ми, Стефан, е най-големият. Той е много емоционален. Завърши Економика. Работеше в компютърни фирми като програмист. В Штатите отначало лепял плочки. Той е голям сръчко. След това пак си намери работа като компютърен специалист. Стефан много болезнено преодоля развода с Цветелина. От преживяното отслабна много. Седеше в къщи, пушеше цигара след цигара. Обичаше цвети и не искаше заради децата да се разделят. През пролета на 2009 година. Стела беше за две седмици у нас. Видя се с бившите си колеги, с съседите си от Люлин. Не искам да си спомням за него. Е единствената и реакция за Бойко Борисов. И сълзи в очите, като във всяка уважаваща себе си сапунерка. И в тази мелодрама, освен със звездите в косите, не може да се мине и без сълзи в очите. Бойко е бил винаги изключително желаещ да бъде център на внимание. Като мъж, като човек, ако сме в дадена компания, аз не бих могла с всички мъже да се държа по един и същи начин, с всички да бъда прекалено близка. Просто не обичам бързо да скъсявам разстоянията. Докато при него това се случва от първия миг и това понякога ме е дразнило. И двамата сме силни характери. Имало е случаи, в които ни е било много тежко. В началото имаше много силна любов. Може да ти се стори странно, но в първите години Бойко не искаше нито за миг да се отделяме един от друг. Бяхме постоянно заедно и в работата си, и в свободното си време. Но след това всеки тръгна по своите задачи, по самостоятелна пътека на развитие и някак си се раздалечихме. Имахме доста тежки периоди. Чувствала съм се през цялото време, пренебрегната и доста самотна. Бих казала, че на моменти той се е отнасил жестоко към нас и нашите отношения. Дори имаше въпроси, които са ме вълнували, отговорите на които съм чела през медиите. Той не разговаряше вкъщи, дори не се прибираше. Този вопъл е от болка на успялата жена. Банкерката, финансистката, мултимилионерката, щастливата майка, приятелката на Бойко Борисов. Нададен е в интервю с нея в Труд. Години по-късно след онези звезди в косите изглежда, че от изпепеляващата страст е останала само пепелта и сълзи в очите. Нямам време да се оженя. Трябва да имаме с цветелина една свободна събота, за да го направим. Нямам време. Знаете, във всяко едно семейство или връзка това противоборство го има и е заложено. В случая това ни е проблемът и на нас. Аз имам един брак. Развел съм се, живея дълги години с друга жена. Знам, че никога човек не може да надговори жена. Това е като отговор. Удар с твърд и безпрекословен генералски умрук. Но Боби Бойко. Бележка на автора беше казал «Всеки да си знае къщата и да си плаща сметките», предава окончателно четата Леля му Павлина Скобелева. Казват, че както Стела е била сюрпризирана от изневярата на съпруга си Бойко, така и Цветелина замръзнала като ударена от гръм сред ясно небе. Не го знаела. Генерала на времето ловувал звезди върху пагоните после пари. След това – бандити, накрая. Политическа кариера. Но всякога и винаги жени. Десетки се пишат като очевидци на подвизите му тази област. Например, Петко Петков, бивш солист и основател на групата Трамвай номер 5, още помни как на времето каратиста закачил момичетата му. Били заедно по концерти, а случката се разиграла след турне в Карлово. Майсторите на бойни спортове показвали изкуството си на публиката в паузите на естрадния концерт. Свалката започнала още оттам, но с пълна сила се разразила в дискотеката. За малко не се стигнало и до бой. Цвети била издирена не от някой рогоносец съпруг, а от главната редакторка на авторитетен столичен вестник. Според автора на Уикенд, Димитър Златков, изданието било с економическа насоченост, а негов собственик съпруга й. Всички изчисления сочат едно. Златков визира Галя Прокопиева и мъже й Иво Прокопиев от кръга Капитал, Дневник. Но не е прав. Двата вестника не са сред феновете на генерала. Отбягват да го интервюират пък и семейството ненавижда такива кални номера. Според друга жълта информация от изданията, като добра. Но иначе лоша фея се е представила друга главна редакторка на един от основните столични всекидневници. Тя е добра позната на банкерката и върла ухажорка на Бойко. Връзките из Цветелина, въпреки увлечението, и са повече от приятелски. Сред авторите е на програмата на Сдружението «Глобална България» и нещо като негов секретар. Според версията, без значение коя, медийната шефка пуснала на Цветелина нередактиран запис от интервю на нейна сътрудничка с Бойко Борисов. В него той открито и доста непристойно отправил покани към репортерката за преживявания Тет А Тет. Лентата безучастно записала всичко. Втората по-пикантна версия спомена дори и името на ощастливената с поканата. Сочейки като водеща журналистка на часовата прес-група, преминала в последствие на работа в телевизия, BTV, Естествено, повече за този евентуален, за пие нищичко не се чу, категорични са колегите журналисти. Но и любовните легенди около генерала като нищо може да са дело на умел пиар. Иначе какъв герой би бил той в очите на мъжете в България? За това преди време се заговори, че Бойко Борисов е замесен в интимна афера с фолкпримата Ивана и двамата тайно са се срещали всяка седмица. Най-горещите слухове за множество негови любовници пълзят из българското малибо както наричат курортното градче Велинград. Местният персонал на луксозните хотели непрекъснато сплетничи, че почти всеки уикенд Борисов е в града им. При това не престоява сам. Последната новина на този жълт телефон обвързва името на градоначалника с неназована млада журналистка. Приятелка на ТВ, водещата Вили Сечкова. Борисов уж редовно я ухажвал в ресторанта на комплекс Диана Бат. След като около връзката се размърдяло, кметът скъсал с любовницата си с СМС, гласящ Станишев ме следи. Иска да ме компрометира. Трябва да престанем да се виждаме. Шушука се и светските среди. Калина и гербарите около Бойко Борисов не можа да избухне скандал, но формалният лидер на герб, вице-премьерът Цветан Цветанов го отнесе, изглежда и за негова сметка. Босът на герб чака извънбрачно дете. Това написа седмичникът Уикенд през април 2009 година два независими един от друг източници на вестника разказаха подробно за любовната авантюра на Цветан Цветанов с красавицата от Велико Търново Калина Иванова. Двамата се запознали, докато дясната ръка на генерала е бил в работна командировка в Староп, Рестолния град. Неангажиращата на първи поглед авантюра експлодирала в зашеметяваща любов. Не след дълго Кали, както и викат близките, забременяла от Цецо Цветанов. Според вестника тя била в седмия месец. Обикновено на голяйте му, Скалина присъствал и Христо Христов, пицата, който е местният председател на партията. Тримата заедно с близки приятели си организирали царски купони на различни места в Еленския Балкан, но най-често посещавали закъта на резиденция в Усой. Цветан често се хвалял. Един ден Велико Търново ще бъде моята крепост и обещавал на Калина да напусне семейното гнездо и столицата. Връзката между двамата вървяла безоблачно, докато в дома на първия Гербер не избухнал неочакван семейен скандал. Подхванала го законната му съпруга Десислава, подкрепена и от двете деца, твърдяха скандалните информации. Поради естеството на работата си Деси научила за изневярата. Тя е щат в Данс. най вероятно службата на Станишев изкъсо и потоко е държала Цветанов. Тази връзка и извънбрачното дете можеха сериозно да застрашат стремглавата му политическа кариера. Особено в този предизборен момент. Според неговата интерпретация ставало дума за компромат, скалъпен от противниците му. Цветанов дори обяви, че е редно да бъде потърсен от уикенд, като засегната страна. Вестникът обаче съобщи, че разполага с доказателства, че председателят на ГЕРБ е бил търсен многократно преди и след публикацията чрез обаждания и СМС-и. На съобщението, пуснато отново от вестника, той не само не отговорил, но и си изключил телефона отбелязаха репортерите му. Във Велико Търново усилено се говори, че Калина е била подложена на изключителен натиск от страна на Цветанов. Според източници на изданието в самото начало, тя била склонна да обмисли идеята за аборт. Лекарите обаче я е разобедили. Прегледите показали, че има тежък гинекологичен проблем, който не й позволява да прекрати бременността. После скандалът отихна, а Калина се изгуби напълно от хоризонта. Според едни данни е отишла при майка си Фловеч. според други при баща си Горна Оряховица. Родителите й живеят разделени. Според колегите странното е, че девойката вече не съществува. Нейното е гене, което имат, изведнъж е започнало да сочи отдавна починал гражданин. Никой от източниците на вестника не успя да обясни как точно е било прехвърлено е гене от жив на умрял човек. Светелина неведнъж е вадила бойко от калта. Ако не беше тя, той досега да се е провалил от шумно по-шумно. Коментират онези, които ги познават повече от добре. Дали са факт или не тези истории, не се знае, но се вижда, че двамата вече са разделени. За първи път изстудяването се демонстрира на сватбата на по-малката дъщеря на банкерката. Тя се омъжи за един от собствениците на Балкан Стар, фирмата, продаваща мерцедесите у нас. На този празник отношенията между звездната двойка бяха повече от хладни. На няколко светски приема след това генерала и банкерката пристигаха разделени и си тръгваха разделени. Нееднократно папарация изловиха в твърде интимни, може би преднамерено близки пози с други мъже. Един от тях беше Красимир Дачев, едър предприемач, собственик на десетки предприятия у нас, друг, чужденец, привлечен като финансов консултант на нейния фонд и Сибанк. Но когато и да се е получило отчуждаването между двамата, то е пестено заради политическата кариера на бъдещия премьер. Имам един домен или аз съм до него, да не се засегне с когото напоследък вечеряме заедно всяка вечер. Е, понякога ми засядат хапките на гърлото, но мисля, че е добре човек да опита от всичко в живота си, да вкуси и меда, но да усети и болката от жилото. Така става по-добър и по-силен, казва финансистката. Но, например, от години наред банкерката и генерала не живеят заедно. Виждах как Цветелина се прибира сама в красивата къща на улица Славянска, която се води офис на почетното консулство на Исландия в България. Публично споделя колежката Соня Култуклиева. Тя е бивш секретар на клуб Възраждане на едрите бизнесмени олигарси у нас и добре познава тези среди. Аз живея на съседната улица. Общи приятели ми казаха, че миналата година, когато тя си нарани тежко краката на ски и ходеше с патерици, Бойко дори не отишъл да я види. Разбрала, че той живее с по-млада жена, масажистка ли, кинезитерапевтка ли, нещо такова. И решила, че е до тук. Тя има невероятно силен характер – и е много решителен човек. Цветелина би била по-добър министр-председател от Бойко Борисов. Соня Колтоклиева е права, жалко, че не е премьер, отбелязват всички, които познават Бориславова. По всичко личи, че имат основание за подобен извод. Освен Цветелина и премьера също си има своя къща. Втора, освен онази в банкия. Тя е на булевард. Дундуков. Когато закъснее, обикновено преспива там. Пресата много се вълнува от връзката ви с Цветелина. Още ли сте заедно? Това не е работа на пресата. Не се меся в личния живот никому и мисля, че тези мракобесни времена, в които службите се завираха в чершафите на хората, са отминали и не трябва да се връщат. Всеки има право на личен живот и там всеки си е господар на него. Важно е да не крадеш, важно е да не си корумпиран, да не страдат другите хора заради теб. В личния си живот носиш отговорност пред човека, който е с теб, в случая това е цветелина така че само на нея и дължа и обяснение, или извинение, или тя на мен оправдание. На никой друг. Били ли сте с проститутка? Не, не ми се е налагало. А и аз винаги съм бил женен, все съм имал жена, за която да се грижа и на която да бъда по един или друг начин верен. Знае се, че генерала не е света вода, не напита още от младежките му години, както твърди класната му. Сигурно банкерката лекомислено е махвала с ръка на евентуални мимолетни прегрешения. Аз се гордея, че не съм гей и разбирам от жени. Бил ли сте наистина с толкова много жени, за колкото се говори и пише? Аз по вестниците до сега съм прочел за една-две. Ако вие имате някаква афера, разбирай, любовна, това ще повлияе ли на кариерата ви? Не. Особено на Балканите, това не се приема като някакво престъпление. Напоследък коментарите на светския живот у нас най-често свързваха името на Борисов с това на младата певица и ТВ водеща Аксиния, която направи кариера след участието си в Стара академия. Апетитната мома обаче отрече да се е виждала на четири очи с най-харесвания мъж в България. Вокалната звезда обясни, че не си пада по известни и богати мъже, а по бедни култур трегери. Някои пък направо и повярваха. Самият генерал е железен на темата за личния си живот. Има само две интервюта, в които открехва част от завесата. Първото от тях е в Playboy, обратна черта в него Бойко Борисов, се представя като повече отверен мъж на жената до себе си. Иначе има друг тип неприлични предложения – флиртове. Когато са в рамките на допустимото, ми харесва. Нищо лошо няма човек да се закача, да го закачат, за да е по-весело. Но да не се минава границата. През последната година доста се натоварих от симпатията на някой тип жени към мен – Веднъж ми се обади една много известна манекенка, която не познавах лично. Беше видяла снимка в труд, на която съм в цял ръст, хванат точно в момент, когато вкарвам гол на един от благотворителните мачове. Хубава снимка. Думите на манекенката бяха. Това цялото тяло твое ли е? Опитах да се пошегувам, но тя стана още по-настъпателна. В отговор мисля, че я обидих много. Защото явно си беше втълпила, че може да си закачи и моя скалп на колана. Аз съм достъпен, с мен може да се говори. Но когато усетя, че някой търси достъп до мен с намек да прекрачи границата в търсене на интимност, така както съм ларш и бързо скасявам дистанцията, точно толкова рязко и бързо ги пращам да си седят кротко на мястото. Обикновено това са последните разговори, които водя с тези хора. Вашият наложен образ е на машкар и мачо. Такъв ли сте всъщност? Ще ви разкажа една весела случка, за да ме разберете по-добре. Веднага след казармата имахме 9 дни отпуска и с Цветан Сичанов и стоян Велчев, в днешните времена полицаи, веднага отидохме на море. Велчев беше най-красив, с сини очи, владееше погледите и беше много напред. Аз и Сичанов, селски момчета, попадаме на златните. В дискотеката стоян Велчев веднага заби една девойка. Ние на никъде. Стана ни скучно и решихме да излъжем нещо и да си тръгнем. Отидохме на една спирка да си чакаме рейса за Варна. Той не се появи и ние като закалени войници си направихме легло от кашони и се подслонихме на завет. Събудихме се, когато мина първият рейс. Прибрахме се и засякохме колегата с девойката от вечерта. Тогава се наговорихме да му разкажем, че сме били с две чехкини и се прибираме от плажа. Иначе щеше да ни скъса от подигравки за винаги. Пазихме срамната тайна до преди година. Е, такива любовници бяхме. И сега сме същите. Какво се е случило зад колисите, че Бойко Борисов публично се самоиронизира? Та това никога не е било в негов стил, веднага се запитаха анализаторите на светския живот. Може би отговорът се крие в други негови изявления. В интервю за мъжкото списание Мах, тогавашният столичен кмет призна, макар и с половин ста, че е изневерявал на приятелката си Цветелина. Призна, че тя дори го е хващала в крачка с други жени. Бойко обяви, че и той е като всеки друг българин. Няма българин, когато да не са го хващали, изпусна се каратиста. Някой път се случва, и тогава е въпросът да си дадеш сметка, правилно ли си го направил и дали си е заслужавало да нараниш човека до себе. Философски мъдруваше Софийският градоначалник пред екипа на Мах след шокиращото признание. Сравнително постоянно, от години и поне доскоро, можеше да се забележи честото присъствие по късни доби на черен джип, биво пред дома му в банкия. Кила Айди и номерът бяха унези, които ползваше Евгения Живкова. Подобно обстоятелство не е нито за подценяване, нито пък е и за прощаване, ако му се отдаде друго значение. Знаменателно е, че в навечерието на последните парламентарни избори, в най-решителното време, преди провеждането им внучката на Тодор Живков публично обяви, че напуска политиката. Тя беше два мандата ляв депутат. Едновременно с нея решителна крачка направи и бъдещият герберов-министър Божидар Димитров. Той също обяви, че напуска, но не политиката, а партията. Така БСП неочаквано инкасира два тежки удара. И то в решителен момент и от много свои и популярни лица. Казват, че жени била обидена от начина на редене на листите и изтикването й на задно място. Руменовчаров я беше поканил да е втора в 24 район в София но скандалите при подреждане на листите окончателно затвърдиха решението и да се оттегли. Предвестник, 24 часа, тя поименно обвини в непочтеност Димитър Гъндев, който е председател на областния съвет на БСП във Враца. Посочи, че не приема личния му конфликт с съпартиеца му Георги Божинов, който беше издигнат за водач на листата. Може би защото Георги е син на Тодор Божинов, бивш верен съратник на дядой, член на Политбюро и секретар на ЦК, един от мотивите ми да не се включвам в тези избори е изключително непочтената битка, която се води между различни хора от БСП за тези листи, заяви политичката. Според мен е изключително важно какви лица са издигнати за водачи. Това е показателно за всяка партия. Моето мнение е, че някои от личностите, които бяха определени на на листите, някак трудно се идентифицират с БСП а друга част от хората на предни позиции са свързвани дори с криминалните хроники от публикации в медиите. Не е ясно кого точно имаше предвид жени Живкова, когато спомена криминални елементи. В БСП имаше тежки скандали за това къде да запишат за водач лидера на Евророма Светелин Кънчев. Дори Бойко Борисов не бе формулирал такива тежки упреци към противника си. Атаката към Позитано дойде отвътре на крепостта, в гръб и разгромяваща. Но да не забравяме, все пак партията се идентифицираше с Сергей Станишев. Неговият баща Димитър Станишев се превърна в един от организаторите на преврата срещу Тодор Живков. По всичко изглежда, че кандидатът за премьер Бойко Борисов е представлявал, защищавал и се е реванширал от гледната точка на интересите на загубилия сила при Сергей Станишев Живковски властови клан. Има логика внучката на бившия първи зад колисно да се включи в предизборната кампания и то на страната на врага. Този враг – беше бодигард на дядо й. неговата фирма охраняваше цялото семейство, бащата Иван Славков го ценеше покрай племенника си Войнов, чието далечен роднина беше. И може би имаше и още нещо. Друго, онзи джип на жени, стоящ пред къщата на генерала в банкия, е част от този ребус, завършил наскоро. Политически или друг, личен, само между тях двамата. Знаят се от много години, близки са си, контактували са по всякакви поводи дори и да бъде разбрано подобно партньорство, невъзможно е да бъде прието. Казват, че новопоявилият се светски партньор на Цветелина. Бизнесменът Красимир Дачев също е познат и много близък на жени Живкова. Вижда се, че напоследък внучката на Тато се произнася някакси пренебрежително за Бойко Борисов. Но какво може да се е случило между тях? Но се лави. Това е животът, казват французите. Твърдят, че понякога, макар и рядко, колкото и парадоксално да е, той се повтаря. Отехата в облеклото от Светелина Бориславова предпочита спортно елегантния стил, но работата я задължава винаги да бъде с костюм. Носи предимно модели на Макс Мара и на жени Живкова. Почти не ползва козметика. Харесва бижутата на картие и парфюмите на Исей Мияки по правило дрехите и са уникати. Дизайнерска изработка, а чантите, предимно Луис Вюитон, обувките й са италиански. Обикновено модели на Серджо Руси или Чезаре Пачоти. Уикендът е свещен за финансистката. В събота и неделя тя захвърля всякаква делова работа. Често може да бъде видяна на вилата на родителите и в бистрица боса с работен панталон и запретнати крачули и смотика в ръка. Цветята са нейна голяма слабост. Копае в двора, съди и разсажда цветя, подстригва плетове, станала е маняк, но това е разтоварват и моментите, е които ми е било най-трудно, съм отивала сред природата, за да получа от нея сили често споделя тя. Цветята пошторяват при мен. Те усещат любовта, живи същества са и ми я връщат обратно. Човек от народа, какво друго освен далечното родство, чрез Славков Войнов свърза двамата, охраняемият Дживков и охранителят Бойко. Коя е поредната парола? Онази след войн, след авиокатастрофата НАЦ, Кривина след Кадесарското Випонт, след Кагебиското Инко, Нева, Монблан, Пере 797, какво ги направи толкова близки един на друг, та сякаш първият се откопира във втория. ли сам самичък, само с две голи ръце, премьерът превзе престола на властта. За генсека Тодор Живков се знае. Могъщата ръка на Сталин е протежирала кариерата му. Виж приложенията. Бележка на автора, а ръката на наследника му в Москва, Хрущов, я парафира за върха на България. Тодор Живков беше значима част от един грандиозен проект стартирал още по време на българското възраждане с прокарването на руското влияние у нас. Освобождението ни беше неговия първи апотеоз. Друга негова конкретна реализация започна през 30-те години на миналия век, с преврата на 19 май 1934 г. от политическия кръг Звено. Подготвил едноличния режим на цар Борис. Тя завърши с комунистическия преврат на 9 септември 1994 г направен от същите хора и същия кръг. Парадокс ли е? Не. Това е една от големите тайни на проекта, до която дори историците не са се докосвали. Възможно е да им забраняват, възможно е и самите те да не смеят. Живков се превърна в негов носител на Априлския пленум през 1956 г. когато отстрани бившия му изпълнител. Вълко Червенков, подмяната на тази страница, с нова от проекта, и нови негови герои се извърши на 10 ноември 1989 г. Сега изглежда предстои поредното разгръщане на кориците на секретната папка. Възможно е обаче новите и глави да сочат към други посоки. Вместо на изток, много по запад от нас. Качествата на хората често зависят от тяхното минало. Президентът Георги Парванов е израснал като мен, просто на улицата. Докато министър-председателят Станишев е ходил на училище с Мерцедес без регистрационни номера. Мерцедесът наистина е бил без регистрационни номера. Това беше сред привилегиите на червената най-висша номенклатура. За по-обикновените от тях ключът към кариерата и при социализма, и при демокрацията пък беше точно в регистрационен номер от картотеките на ДС. Защото, например, резюмето на успеха на президента с псевдоним Гоце наистина започва с дървения клозет на двора в родната му къща, но продължава, както се разбра, с опеката на грижовни и опитни, макар и не особено чисти ръце. Резюмето на генерала започва от охлузаните, криви керамиди върху покрива народната му къща в Банкия. До нея е по-новата 414 квартал метра и на два етажа. Но то продължава като опис на властник, представящ се за човек от народа. Това е неговия отличителен пиар знак, неговия образ, рекламната опаковка, поднесена на избирателите, може би и неговата истинска същност. Но българската история познава още един човек от народа, четири звезда, бившия диктатор Тодор Живков. Едно е да искаш, второ – да можеш, а трето и четвърто – да го направиш. Написана времето в разказа си Мъжки времена писателят Николай Хайтов. Тази триада квартет – искаш, можеш, направиш – съдържа в себе си още един елемент, пропуснат от разказвача. Пето е да ти помогнат, особено в политиката дали на този фундамент не се крепеше здравата дружба между охранителя Борисов и охранявания Живков. Бившият генерален секретар беше ненадминато образец на съвременен дволик Янус. Хем тоталитарен лидер, рекордьор по оцеляването си във властта, хем представящ се за човек от народа. Понякога дори прекалено простоват. Днешният ни премиер е лика прилика с него. Какво ли са си споделяли в дългите нощи и дни полурестантът от висините на соцлагера и младежът от банкия? По времето, когато станах бодигард на Тодор Живков, той вече беше напуснал длъжностите си и излизаше от затвора. Вече беше никой. Аз упражнявах работата си, предложих услугите си, казва каратиста. Не е първият. Още в началото на процеса срещу бившия държавен глава, при ареста му, Федерацията по Тайкон да оферира безвъзмезно помощта си за охрана. Но семейния съвет на фамилията я отказва. Шефът на Ипон греши. Услугите си на фирмаджия не е предложил не е упражнявал дейността си като собственик и управител на дружеството. Факт е, че каратистът лично охраняваше бившия генсек, не го повери на момчетата си. Още по-много значително е обстоятелството, че го правеше без абсолютно никакво заплащане. Нито за себе си, нито за дружеството. Наивно е това да се обяснява с гола симпатия, изпаднала сякаш от небето. Все пак, именно Тодор Живков е бил началник на столичната милиция в онези смутни дни след 9 септември. Тогава изчезва прадядото на премиера, кълне родата, за да го върнат белязан от смъртта. Под живковата диригентска палка се е раздавало правосъдието. Не, не това на Народния съд, а на обикновената, но повече от жестока човешка мъст. Избитите в онези дни са достатъчно много, за да се стресне дори коравото тогава политбюро. Може би за това по политическа целесъобразност бъдещият генсек е сменен и изпратен като обикновен партиен работник в Ботевградската околия. Възможно е Бойко Борисов да не познава историята, да не се интересува от нея. Иначе звучи необяснимо. Странно е внукът на жертвата на убития от комунистите прадядо, както ни се представя, да се грижи за повелителя на палачите. Странна, но здрава дружба ги споява помежду им. Да не забравяме, все пак животът е пълен с изненади, умее да поднася неочаквани обрати на съдбата. Ала в този случай всъщност не е, зад избликналата гравитация на привличането между връх и низини, между опитен политик и почти момчурляк, между изживяващ времето си човек и такъв, започващ те първа пътя си през годините прозира нещо друго. На времето, когато Ипон пое охраната на бившия партиен и държавен ръководител, връзката между двамата е била установена чрез Евгения Живкова. Тя и бъдещият генерал са контактували от самото начало на прехода, а според някой и от по-рано. Не толкова познанството между двата, рода, иначе достатъчно далечни един от друг – не толкова епизодичния контакт между обикновения пожарникар и червената аристокрация, а дългодишното им приятелство с сина на човека на първия вправец, Валентин Златев, май е спомогнало за това. Казват, че тогава, в онези времена, бъдещият генерал присядал повече от смутено до масичката на властта, но пък при демокрацията се случи обратното. През 1992 г., когато всички обърнаха гръб на Живков, когато стана не само непрестижно, но и опасно да имаш нещо общо с него. Аз отидох при него и останах, докато го погребаха. Споделя генерала пред Ройтерс. Според него мъжът, който е управлявал България с желязна ръка в продължение на 35 години, станал далеч по-обикновен човек след падането си от власт. В онези времена по презумция и подмазвачество генералният секретар на ЦК на БКП си беше необикновена личност, дори и за близкото му обкръжение но съпоставката далеч по-обикновен с акцент на далеч по означава, че Бойко Борисов може би е познавал не отдалеч, а съвсем отблизо Тодор Живков. Познавал го е в друга светлина, още преди падането му от власт. Ясно е, че не можеш да сравняваш сега и преди, по-далеч и отблизо, освен ако не си видял и двете. Както казват хората, език мой, враг мой. Явно кариерата на бъдещия политик Борисов още в соцвремената е достигала завидни висоти, що ме имал такова височайше познанство. До края на живота си Тодор Живков гледаше на мен като на член на семейството му. Спомня си той пред агенцията. С Тодор Живков, като сме си говорили после, той викаше. Ех, Бойко, Бойко, защо не съм те познавал тогава? Жалко, че не съм те познавал по-рано. Твърди бившият преподавател в школата на ДС, завеждащият катедра там, човекът, сроден чрез фамилията Войн Войнов, с Живковския зет Иван Славков. Някой лъже или памета на генсека му е изневарила на преклонна възраст, или пък генерала премълчава битието си. Той не обича, ама никак не обича да разказва как и защо фамилията на бившия държавен глава го е поканила като охрана. Първият и най-сериозен аргумент за наемането на гардовете е доверието в тях, твърдят специалистите. То е по-съществено от професионализма и заплащането, то е преди всички останали съображения. Съществува интересно косвено потвърждение за подобна сензационна догадка около доверието. Знае се че Живков искрено се е притеснявал да не бъде убит. Абе, какви са тези хора? Бе, аз бях държавен глава, един стражар ми плащаха и него махнаха. Луканов ще дойде да ме убие. Вие знаете ли какъв бандит е той, бе? Он Разказва Петър Бояджиев, бивш беглец от комунизма във Франция, обявяванто за Ченге ту за агент на Париж и Вашингтон, ту за дявол знае какво. Казах му, ама нали вие ме помолихте? Аз ходих при Татарчев. Ти не си ме разбрал. Тие ще ме убият. Той е Татарчев, наистина е братовчет на Луканов и за това махна охраната. За да ме убият. Завършва Бояджиев, разказа за срещата си с Живков. Веднага след тази изгледа, веднага след експлозията от невъздържан страх се намесва и пон. Само на близка, нещо като роднинска нещо като кръвна връзка може да се повери защитата на живота, особено в онези преломни години. Фирмата и лично собственикът ти поемат охраната на бившия партиен и държавен ръководител. И ако братовчедът на Луканов, Иван Татарчев, засъжда и заплашва врага. Живков, то далечният братовчет на Иван Славков, Бойко Борисов, пази и защищава тъста му. Неведоми са пътищата не само на съдбата, но и на нейния сарказъм, за истинската тъкан на тези отношения сведенията са противоречиви. Например, Тодор Славков твърди следното. Първо Бойко Борисов никога не е бил бодигард на дядо ми, както го изкарват. Когато предстоеше по-специално излизане на дядоми, Бойко идваше лично, за да няма проблеми. Помня, че веднъж ходиха и до правец. Когато дядо ми дойде да ме види в затвора, също беше с него. Не знам как щеше да реагира дядоми, че Борисов е премьер. Макар, че много пъти съм виждал двамата как си говорят. Един автентичен разказ в родните медии обаче свидетелства за близко приятелство. Неговите контакти тогава с моя дядо се свеждаха предимно до охранителните му функции, които той тогава извършваше и неговите колеги от охранителната фирма. Знам добре, че по време на тези срещи те са имали и възможности дълго да разговарят. Така превърта лентата на случките Евгения Живкова. Спомням си от тогава, че дядо ми се държеше добре с всички хора, които в онзи период бяха около него по един или друг повод. Знам добре, че са имали и възможности да седнат и на чаша кафе, и да разговарят, и това ме кара да мисля, че вероятно настоящият премиер Бойко Борисов е имал възможността да научи силното желание на дядо ми да работи преди всичко за държавата, както и за неговите управленски умения. Какво точно е научил българския премиер може да каже самият Борисов. Той е човекът, който би могъл най-точно да сподели възприятието си от тези срещи. Останал ли у вас някакъв светъл, добър спомен за настоящия премиер за онзи период? Бойко Борисов винаги е казвал, че се е учил в политиката от двама души: от Живков и от царя. На какво го е учил дядови? Продължава интервюто. Дядо ми е разказвал на Бойко, както и на повечето хора, с които се е срещал, за идеите си, които е имал за изграждането на тази държава. За вкарването на технологиите в интерес на бъдещето на страната. Мисля, че Бойко е наблюдавал много реакции на дядо, изучавал е неговите действия още преди да се запознаят и е имал добра представа за качествата му като държавник. Вероятно за това си е направил извода защо Тодор Живков е успял да се задържи на власт толкова дълго. Евгения Живкова опровергава, че нейната фирма ще е консултантът по стил и облекло за правителството. Твърди, че никога не е имала покана да се присъедини към герб. Нищо не споменава за симпатии към новия премьер. Цени дядо си въпреки спорната оценка за него. Роднина е, не можем да и се сърдим. А какво казва самият Бойко? Изкарал съм два университета един с Живков и един с царя. Години наред, в неформална атмосфера, съм слушал и наблюдавал тези двама велики мъже в на съвременна България. Всеки от тях обичаше държавата и народа по свой начин. И двамата бяха изключителни личности. Наистина, е много интересно да чуваш събитията от първа ръка. Мисля, че Тодор Живков беше едно кокълче, което България трябваше да преглътне. Да оценят доброто и лошото, което е направил и да го оставят на спокойствие в историята. А от царя имах възможност да науча много неща. Особено от поведението и отношението му към хората. Велики мъже. Повече от трудно е да се чуе за други такава оценка от един настоящ велик мъж на годината в конкурс на списание. ма. На борбата срещу мафията, на промяната в София, на генералната европейска линия в държавата ни, както се афишира самият той. Но техниката за манипулация на хората си остана същата. Бившият държавен глава, макар и диктатор, умишлено налагаше сред народа фамилиярното бай за себе си. Сегашният премьер като демократ въведе още по-непринуденото бате. Този Живков университет накара Бате Бойко да отиде лично на откриването на паметника на бай Тошов Правец ученикът въздаде официално почит към учителя си. Вярно е, времето променя всички нас. Истина е, убежденията рядко траят цял живот. Но през 1990 година, когато органите на сигурността бяха деполитизирани и разтурени партийните организации на БКП по работа, Бойко Борисов осъди решението на неговата партия. Той публично отказа да захвърли членската си книжка, като напусне БКП БСП и напусна вместо това МВР. Разграждането на системата те първа започваше и вероятно мълци вярваха в успеха на промяната. Можеше да се заложи еднакво сполучливо, но и рисковано на всяка една от двете съперничещи си карти. Затова не е прищявка на съдбата дружбата между Тодор Живков и офицера от школата на ДС, преквалифицирал се в охранител. Той заложи едновременно и на двата коза, както на антикомунизма, така и на копирането на най-добрия роден образец на социализма нарече в своя изказване в Чикаго Народа «Лош човешки материал», както Тодор Живков го нарече в реч през 1971 година. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Политикът, твърдящ, че ненавижда диктатурата, възвелича смазването на протестите срещу доктрината за ограничение суверенитет на държавите от соцлагера. В 45-минутен филм на една от руските основни телевизии, посветени на Тодор Живков, той произнесе своята генерална оценка за студената война. Ни в клин, ни в ръкав, след кадрите от разгонването с танкове на прашката пролет през 1968 година. На екрана се появи тогавашният кмет на столицата. Бойко Борисов сподели: Аз мисля, че Живков направи максимума, за да се развива добре България и в същото време да няма такива тежки инциденти, както в Чехия, окупацията и от Червената армия през 1968 година. В Унгария смазването на възстанието през 1956 г. да загинат хора. Няма определение за такава своеобразна дуалистичност от човека, произнесъл мразя комунистите. Комунистически антикомунизъм, такова абсурдно словосъчетание може би ще му прилепне най-добре. Става дума за парадокс, но и той по-скоро е част от шифъра на този проект. Тато се представяше за човек от народа. Целият сплотен под знамето на червените идеи. Бате Бойко пък играе същата роля на човек от и за целия народ. Макар и разединен от различни идеали. Щастливата звезда на съдбата успя здраво да свърже двамата. Изримо и незримо, като охраняем и персонален охранител. Като рода, макар и далечна, защото кръвта вода не става. Като възможен учител и надарен ученик, като бивш държавник и евентуално бъдещ. Фаталиите мемуари. Римляните запитаха апостол Павел кои са най-важните и непроменливи неща в живота. Отговори им невидимите. Текстът е от Библията. Най-същественото е онова, за което не се говори или при нужда се отбелязва само мимоходом. Ей така, незабележимо, между другото. В мемуарите си Тодор Живков е споменал, макар и съвсем лаконично, някой от хората, с които е работил, говори за охраната си от обо, за гледащата го сестра Ани Младенова, за друг обслужващ персонал. Но на тези стотици и стотици страници за Бойко Борисов няма нито дума, нито буквичка. Случайно ли е това? Нима липсва благодарност или вещата ръка на редактор е съкратила пасажите? И защо? Историята с спомените на бившия партиен и държавен глава е далеч по-любопитна, отколкото изглежда на първи поглед. В един от последните си редове тя споменава скандално и неспоменатия в книгата Бойко Борисов. Първият издател на тези мемуари за малко щеше да стане Константин Мишев. Американецът от български происход се спрягаше като агент на ЦРУ и дойде у нас като съветник на тъмносиния премиер Филип Димитров. Не само голо обещание, но и специален договор фиксираше ангажимента. Ами, вика, онези, ос, онези дойдила и ме накарала да подпиша договор за мемуари с тях, обяснявал Живков на потенциалните родни издатели. Кои са те? Как кои американците? Абе, този дето сега е съветник на Филип Димитров, Константин Мишев. Ами аз не знам, като съм подписал този договор. Сега имам ли право да подписвам с вас? Да не наруша нещо. Дали историята е истина? Да. Споразумението носи подпис от издателска къща. Собственост на жената, с която тогава е живеел на съпружески начала американско-българският съветник. Датирано е далеч преди идването му в България. На 12 февруари 1990 година френското издателство Плон, също се нареди сред кандидатите да издадат спомените на бившия държавник. Според спомените на посредниците парижани, поискали да се развият няколко теми за Фидел Кастро, за посещението на Тодор Живков като държавен глава през 1966 г. при френския президент Дьогол за унгарските събития. Дали цял списък? Тато се зарадвал изключително много и възкликнал О, аз много обичам Франция. Да, да, но французите, когато видели готовите текстове, отговорили на посредника Бояджиев, Питър, това, което Живков излага, няма да представлява интерес за френския и световния читател. Съжаляваме. И така, мемуарите не пробили в чужбина. За действително случващото се тогава за българската политика, у нас и в чужбина, в мемуарите на Живков не може да се прочете. Те са написани преди всичко като оправдателна реч за пред себе си, за историята ли но ако с невъзможно нещо интересно да се прочете, може би е възможно някога да го чуем, защото спомените са подготвени върху основата на живи беседи, записвани на касетофон. В тях човек, без да иска, може да се изпусне за всичко. И за тайните, от които е заченал прехода, и за клановете в БСП, и за задигнатите милиарди, и за бодигарда от Ипон, и за какво ли не. Такива магнитофонни касетки са оръжие. Могат да срутят едни кариери, да тласнат нагоре други кариери, да родят обществени скандали. Ала също така могат безотказно да убиват. Кажеш ли истината, рано или късно ще сбъркаш. Гласи афоризъм на известния английски драматург, класик Оскар Уайлд. Но в българската действителност, дори докосването до големите, укритите истини, рано или късно, донася смърт. Тази смърт експлодира със страшна сила на 3 юни 2000 година. Макар, че този гръм остана недочут от обществото. На тази дата в столичния хотел Хемус, във ваната на апартамент 21, фирмен офис е открит труп на мъж. Служител, идващ на работа, намира тялото безжизнено, окървавено и обезобразено до неузнаваемост. И то, и главата са размазани от ударите. Убитият е Иво Пашелийски. Той е бивш преподател по история от Велико университет и президент на книгоиздателската къща Артик 5. Пашелийски е известен като човека, рискувал да пусне на пазара знаменитата трилогия Нерон Вълка на Христо Калчев. Тези, които са я чели, знаят, че в нея е основен герой – баща, бос и всичко останало на мафията е Пентхаус. Застреленият премьер Андрей Луканов. Апартаментът, в който е намерен трупа, е офис на фирмата «Севестайл», Style, собственост на Свилен Вълчев. Бизнесменът е официалният издател на мемуарите на Тодор Живков. От студентските си години е приятел Сиво Пашелийски а в книжното дело са партньори в съдружие. Известно е, че Свилен е доставил хартията, а Пашелийски е намирал и подготвял творбите. По принцип бизнес делата са поверителни, нямат публичност. За това може само да се предполага, че мъртвият е бил нещо като консултант при издаването на мемуарите на бишия ръководител на страната. Всъщност, най-вероятно той ги е подготвил за печат. Все пак Пашелийски е бил професионалистът в тази област и майстора на ударите на книжния пазар но за издател се води приятелят му, търговец на скраб и метал. Причините, вероятно, са натежали купища мотиви. На времето Свилен Вълчев обясни интереса си с многобройните си лични контакти с Тодор Живков и извлечението си към историята. Той и баща му са били в персоналната охрана на генералния секретар на ЦК на БКП. За това се и бил захванал с книгата му. Повече от логично е доверен човек да осигури издаването й. Логично е на доверен човек да се поръча. Да не стане някой гав да я има необходимата коректност. Има и друг мотив. Някак си не върви името на Тодор Живков да стои в редичката на издателство, прочуло се вулгарни романи. Едно АК наречи трилогията си самият и автор Христо Калчев. Съществува и още едно много особено съображение. Поръчката, ако е имало такава, за четивото срещу Живковия враг, Андрей Карлович, би осветила като с прожектор за Далия я. Трилогията за Пентхаус и мемуарите на бившия държавен глава издадени от един и същи човек. Пашелийски щяха да са безспорно доказателство. За това Свилен Вълчев, чрез фирмата си СИВ, ООД, в последствие АД, поема тази тежка, но престижна топка. И изведнъж – убийство. В началото разпитите на персонала на хотела не довеждат почти до нищо. Остата им са затворени по-здраво и от швейцарски сейф. Но накрая камериерки споделят, че са чули крясъци и викове от стаята. Някои гости също проговарят, в деня на убийството са видели едър мъж, по с кръв, който поискал от рецепцията перяща прахосмукачка. Предложили му помощ, но той категорично я отказал. В крайна сметка Свилен Вълчев е обвинен за смъртта на партньора си по бизнес. На разпита двамата му бодигардове дават показания за жестока свада между издателите. Тя прераснала в побой. Всъщност юмручна разправа е нямало, убитият системно е пребит, дупчен е многократно с нож а показва смазани вътрешни органи. Бил е така раздробен, че дори претръпнали към подобни гледки специалисти са отбелязали. Такова нещо не сме виждали. Експертизата открива парченца кожа от вълчев под ногтите на убития. Официалната версия гласи, че двамата са се скарали, понеже мъртвият си поискал дела от обща сделка за внос на 300 тона стара хартия. Според друга, пак официална версия ставало дума за дълг от 16 000 лева. С тези пари Пашелийски се е надявал да закрепи печатницата си и да плати обучението на сина си. Беше ужасно притеснен, но не желаеше да сподели нищо повече. Спомня си майката Рия Михова. Никой не убива длъжника си, коментира тя версията за някакъв борч. Ако Иво беше свързан с някакви сенчести групировки, смъртта му щеше да е очаквана. Недоумява сестрата на убития Румяна. Той никога не се е занимавал с някакъв нелегален бизнес. Срещу Свилен Вълчев, е повдигнато обвинение по член 116 от нека за умишлено убийство, но той не преседява и ден в затвора. Разминава се с няколко дни арест, след което е пуснат под гаранция от 5000 лева. Наказанието, предвидено от закона, е от 15 до 20 години. Първото заседание по делото е през 2004 година. Софийският градски съд го призна за виновен и го осъди на 15 години затвор при първоначален строк режим, както и да заплати на роднините 160 000 лева и 10 000 за разходите по делото. После присъдата беше обжалвана от подсъдимия и прокуратурата и се върна отново за повторно разглеждане. Чак на седмата година от убийството стана готова и съответно магистратите приеха съдебно-медицинската експертиза от аутопсията на Пашалийски. Според нея смъртта е настъпила вследствие на множество удари стъп предмет по цялото му тяло, нанасени в продължение на часове. Поради това, точен час на гибелта не е установен, а е посочено, че вероятно е този на последния удар. Девет години след престъплението подсъдимият издател на живковите спомени Свилен Вълков си остава на свобода. През това време част от свидетелите се стопиха някъде в неизвестността, а други видимо започнаха да се страхуват. Правят и невъзможното, за да не се явят на съдебните заседания. Девет години делото за убийството, извършено от него, не приключва. Изглежда страниците на това дело парят повече и от пръски разтопена лава, щом се влачи като костенурка през времето. Странно, но е факт. В съдебната зала не е разглеждана и проучвана версията за конфликт около съдържанието на мемуарите на Тодор Живков. Не са търсени записките правени като подготовка за тях. Не е обсъждана хипотезата за евентуален шантаж, изчезване или продажба на магнитофонните касетки. Тази близка до ума хипотеза не е ровичкана от полицията, не е проверявана от следствието, не е разследвана от прокуратурата. През тези 9 години приключи и животът на тази история, поне в публичните измерения. Нова телевизия започна, но внезапно се отказа да филмира прочутата сага на писателя Христо Калчев. Договорът беше подписан, със сценарист на писателя беше живият все още Иво Пашелийски. Първите 6 части от 15 серийния филм се внесоха в програмния съвет за одобрение. Останалите също бяха готови. Но дойде смъртта процесът, а с него и светкавичното погребение на филмовия проект. Но какво свърза тази история от андърграунда на страната с живота и делата на Бойко Борисов? Матрицата Глас зад кадър Койчо Белчев, фабрикант при капитализма, емигрант при социализма, е неординарна, интересна личност. Беше на 86 години, когато аз и жена ми за пореден път вечерехме с него 2008 година. Възраста му не личеше, не беше засегнала на Йота нито интелектът му, нито кондицията му. Човекът, прототип на Димитър Димов в романа му, Тютюн се оказа интересен събеседник. Завършил е психология при световно известния професор. Карл Юнг, един от бащите на тази наука, бил е съсобственик на една от най-големите в САЩ финансово-брокерски компании. Хейден Столш сега е инвестиционен консултант в Швейцария и съветник на няколко банки. Оказа се, че Койчо Белчев познава Свилен Вълчев, бившата банка на убития Емил Кюлев, турист Спортбанк, насочила негови пари, 500 000 долара към червения партиец. Открадна ги. Категоричен е фабрикантът. 12 години се седихме, без резултат. Загубих и на първа, и на втора инстанция. Случва се на всеки го, но загубих вместо от съда, от някакъв анонимен глас. На последното заселание, таман прокурорът се надигна да каже обвинението и вратата се отвори. Да излезе, чу се глас. След 10 минути магистратът се върна. И ни в клин, ни в ръка в обвинителят, заяви, че свилен вълчев е невинен. Съдията отвори уста да протестира. Но вратата пак се открехна и същият глас разпореди да излезе председателят на състава. След малко и той се върна. От притеснен по-притеснен. И каза същото: свилен вълчев е невинен. Според който Белчев, опонентът му е бил страшен човек. Веднъж ме сряза, а стига си се напъвал за тези пари. Голяма работа били твой. Последен си на опашката. Никой не си. Преди теб са и другите да знаеш, че ще ги чакаш. Дори култовата филмова сага Матрицата не може да се сравни с родната действителност. Нейният герой мистер Смит е всемогъщ. Създател е на всички лоши персонажи. Умело се превъплащава в тях. Но филмът си е чиста фантастика, докато у нас същият автор на проекта подръпва в живата реалност всички конци. На всичките си кукли, във всичките им обстоятелства. Свилен Вълчев е поредната култова, зловеща личност, произведена от родната матрица. Той, издателят на Бай Тошо е бивш офицер от ДС, сочен е като Далавераджия в аферата Крам, едър бизнесмен е. Могъщ политик е, макар и подсъдим за умишлено убийство. Ясно е, че спомените на Тодор Живков са грижливо редактирани. Не е странно, че има две издания, въпреки на голямото търсене. За първото вече стана дума. Заради тази скандална причина с убийството дебелият том е напечатан отново, задължително от друго издателство. То е къщата труд и право. Дори в Google и интернет трудно, почти невъзможно е да се открие информацията за първия издател. Спомените на Тато не визират по никакъв начин сегашния ни министр-председател. Но най-близкият човек до него се оказва косвено свързан с тях чрез обстоятелства. Повече от скандални. Може би за това името на премиера ни отсъства така натрапчиво за това стартът на тази история. Убийството на Иво Пашелийски. Поразително за на онзи финал с авиокатастрофата над С. Кривина. Развръзката на историята с намерения труп в хотелски апартамент опря до най-високите политически и бизнес висоти. Жената в сърцето на Бойко, финансистката Цветелина Бориславова и Свилен Вълчев, подсъдим за убийството, са съдружници. Заради това, партньорство подозират спътницата в живота на генерала, че те двамата с Бойко също имат пръст в живковите мемуари. Тя, клиентът на Темида и сикаджията Румен Николов Пашата, чрез фирмата си Арена 95, са партньори в Интерпрайм Тобако. До 1988 година управител е банкерката. Според Дакси до 2008 година тримата са били заедно. Бизнес сътрудничеството е обвито в непрогледна мъгла. Какво се крие зад колисите му е неизвестно. Самият Вълчев е непопулярна фигура в обществото, а в определени властови среди се ползва с повече от завиден престиж. Бившият асистент по история в Великотърновския университет е бил член на Висшия партиен съвет на БСП. Котира се много високо. Името му е обсъждано наред с това на експремиера Жан Виденов за поста на министър-председател на България. Свилен Вълчев е служителят, който евакуира Позитано, когато започнаха януарските протести от 1997 година заради катастрофалното управление на Червеното правителство. Познават го и като най-младия подполковник от четвърто управление на ДС, Управлението за безопасност и охрана. Спрягат го и като човек, активно участвал в банковата афера Акрам в началото на прехода. Тогава от трезорите бяха изтеглени над 200 милиона лева, които се преляха в касите на БСП. Вълчев е сред едрите бизнесмени у нас притежава 8 фирми и участва в десетки други. Сред съдружниците му, освен банкерката Цветелина, се забелязваше Димитър Хаджи Николов, заместник економически министр в кабинета на царя. Забелязваха се и редица от героите на СИК, но далеч по-интересни са останалите му делови връзки. Предприемачът държи мажоритарния пакет – 81% в Великотърновското ФОД, търговия на Едро с то от своя страна има 49% в хартиената фабрика Екотап Ад с Бараново. В нейния директорски борт се открива участие на видната учителска синдикалистка Янка Такева. Шефката на синдиката към КНСБ бе Беонази, която организира стачката през 2007 година срещу правителството на Сергей Станишев и така подкрепи заявените амбиции на Бойко Борисов за предсрочна оставка на кабинета свързани лица с Свилен Вълчев, са сред собствениците на една от основните офшорки, източвали кремиковци – Булстил. Бившият купувач на комбината, шеф и после продавач Валентин Захариев е бил изпълнителен директор на едно от дружествата на царския човек – олигарха Атанас Тилев. Предприемачът е бивш личен и доверен преводач на Тодор Живков. Между впрочем, фирмата на Захариев, Металс, се рои от неговата и се отличава по едното с от едноименната фирма на големия бизнесмен. Навремето Кремиковският бизнесмен беше провъзгласен за най-големия данакоплатец в страната. Направи го скандалната Мария Мургина, бившата шефка на данъчната агенция. Накрая тази държавна реклама завоня. Оказа се, че Захариев е най-големия длъжник в България. Разровят ли се бизнес-историите на Кремиковци? Фирмите, лицата в тях? Самия Захариев ще се стигне до афериста Мирчо Петков, Мирчо Циганина. Циганина е прякор, иначе човекът си е българин. Той е търговец на метали и скраб, източвал ЕДДС, ограбил е зърно и горива от държавния резерв. Само последната афера е за 200 милиона лева. Една от намазалите най-много фирми в тази афера е БГСНАКС ООД. Нейни собственици са тогавашната секретарка на ДПС Сдружението на общините Кирилка Ангелова и още на улиската до Ахмет Доган Алина Диева. Аферата започна да се разплита през 2003 година, но кулминацията в разкритията дойде през 2005 година, през 2007 година се пръкна компромат, според който Циганина платил милиони на министри политици. На самия доган за Сарая в Бояна. Чрез друго свое дружество Естур Мирчо Циганина овладя резиденцията на Тодор Живков правец, родния му град. Тя е любимата къща на семейство Живкови. После Циганина я продаде на друг купувач. Познайте кой е! Правилно, финметалс на Кремиковския бос Валентин Захариев, свързан с Живковския преводач Атанас Стилев. За финал и Захариев се отърва от нея. Последните собственици са приятелите на премиера. Петролният олигарх Валентин Златев и баща му. Таткото Васил е бившият, несменяем кмет на правец по времето на генсика и фамилията винаги е била много приближена до тази на бившия държавен глава. В цялата галерия от свързани по един или друг начин лица от посъдимия за убийство Свилен Вълчев, по края фериста Мирчо Петков, Мирчо Циганина, през политика Ахмед Доган до петролния олигарх Валентин Златев, на тъмно се е скрило едно име. След изборите той изгря на политическия небосклон, като ярка, пътеводна, символ на звезда за герб. Изпълнителен директор на фирма Естур, прибрала под крилото си заветната живкова обител, изпълнителен директор на афериста с ДДС и Държавния резерв, на добрия приятел на Ахмед Доган е била външната ни министър Желева. Може само да се предполага, че в онези години Циганина е бил честен бизнесмен. Мрежата от познанства от сделки, от бизнес партньорства, от политически протекции се разпростряна широко, от бойковата жена Цветелина и съдружника и убиец, до афаристи приятели на ДПС, щерки на копойта на Тодор Живков, негови доверени люде, олигарси и политици от ГЕРБ. Тази мрежа се оказва всесилна. Не, не е за очудване, че на 1 юли 2009 година делото срещу Мирчо Петков, Мирчо Циганина и неговите авери за пореден път беше отложено. Не може да е изненада, че Свилен Вълчев 9 години не влиза в затвора, че Мария Мургина не я съдят, че Ирена Кръстева не я проверяват за происход на парите, че Ахмед Доган не се чувства притеснен, че Румяна Желева я пласираха за еврокомисар в Брюксел. Това е проектът «Матрица». Той реди богатство за едни и бедност за милиони. Той подменя темида. Той въздава, ако прецени, дори смъртта. Той обръща обикновените селски момчета в бизнесмени. Той създава от посредствени люде, политици. Той произвежда генерали, а защо не е и премиер? В реалността на матрицата всичко е възможно, позволени са всякакви трансформации. Или, както пише драматургът Оскар Уайлд, извинете, че не ви познах, но толкова съм се променил. Тази промяна се случи и на Бойко Борисов. От приятел и охрана на първия по ранг комунист, у нас той се превърна в охрана и приятел на първия по корона монархист. Паяжината. Бившата шефка на данъчните марш Мургина е дъщеря на полковник Мургин, бивш заместник началник на врачанското отделение на ДС. Офицерът беше изпратен там веднага след опита за преврат, през 1964 г. на Ген. Горуня срещу Тодор Живков. Враца беше център на комплота и това говори за много високо доверие от страна на тогавашия ръководител на държавата. Заради него градът е определен за регионален център и командва десе делата във Видинско, Плевенско, Михайловградско. Друг подобен случай в историята на МВР няма. До полк. Мургин като негов шеф беше назначен полк. Иван Кръстев. Той пък е бащата на скандалната Ирена Кръстева, бившата шефка на тотализатора. Сега тя е най-големия медиен магнат в страната. Десетки са изданията Ютв, Телеграф Допрясно Прясно придобития в Уикенд и Мургин и Кръстев бяха от верни по-верни, ко-вълничка по и на Тодор Живков. Дъщерите им също ги спрягат като копой на Ахмед Доган. А може би е обратното. Той е техен копой. Първата Мургина въобще не я е засъдиха, нито при Сергей Станишев, нито при Бойко Борисов. Втората Кръстева, светкавично залюби с изданията си герб. По всичко изглежда, че обичта е споделена и взаимна. Нейн син е Дилян Пеевски, лидер на младежкото НДСВ. Той беше парламентарен секретар на Царската партия без завършено висше образование и шеф във военно-временния резерв по времето на тройната коалиция на Челис Бцли. Сега е депутат от ДПС, върна се там, откъдето стартира кариерата му. Преди да стане монархист, Дилян Пеевски се упражняваше като заместник председател на Догановата либерална асамблея. Като нейн ръководител и негов бос се подвизаваше Светослав Спасов. Познавам Доган от 1995 година. Той е дълновиден човек, който вярва в младите хора. В неговата група има много млади, завършили образование в Европа. Видяла е в Пеевски потенциал, който ще се развива, твърдеше на времето той. Този Доганов човек, Светослав Спасов, е съветник на премьера Бойко Борисов. Като гуру по администрацията, той ще участва в раденето на кадрите й. Депутатът е известен с поливалетните си политически убеждения. Той първо беше червен комсомолец, после човек на Доган, след това на Доган Симеон, в последствие депутат на царя, след него на Бене Дена Николай Свинаров и Лидия Шулева, после създател на Добро, нещо като партия на българските региони, доскоро. Независим народен представител – а отскоро. Високопоставен правителствен гербер. Ясно е кой го е подбутвал като своя лоби през цялото време. Спасов е една от топлите връзки между герб и ДПС, между Бойко Борисов и Ахмед Доган, между тях и БСП. Националният капитал. По време на тези ваши срещи, вие едва ли не сте си станали близки. Не, не може да става дума за такова нещо. То ние се смеехме и защото по време на разговорите всеки път изпивахме, има няма по една бутилка уиски но и той държеше. Аз все гледах да разсипя уиски на килима. Гледах той да пие повече, а аз по-малко, за да бъда аз по-трезвен от него и да изкопча повече информация. Е как? Той не забелязваше ли този номер? Ами и той го правеше. Всеки се преструваше, че уше бутнал чашата, без да иска. Значи Живков доста държеше на пиене. Ами държеше, да. Е, ние изпивахме примерно 750 грама, но като стоим поне 3 часа. И половината, като го излеем долу. Но пиян или не, в настроение или без, бившият държавен глава така и не е обелил дума за онова, което интересувало госта. Само веднъж неволно се е изпуснал пред него. Ние имаме, казва, и друг национален резерв, освен валутния, бележка на автора, който аз винаги старателно съм пазил. Но Луканов е на път и него да пропилее безотговорно. Заинтригувах се. Кой е този национален резерв? Той се очуди възмутено. Как кой? Симеон от Мадрид. Аз съм човекът, който толкова години, въпреки сложната ситуация, не даде косъм да падне от главата му. И тук аз направих голяма грешка, разказва Боеджиев. Проявих много жив интерес и започнах да го обсипвам с въпроси. И той спря да говори. И той спря да говори. За тези неща в мемуарите няма нито ред. Но ако спомените могат да мълчат, архивите рано или късно проговарят. Според тях, неколкократно в годините на социализма е била опипвана почвата за идването на цар Симеон в България. Проигравали са се варианти, освен с него, и с синовете му, със смяна на самоличностите, с дипломатически паспорти. Според достоверни, ала непотвърдени данни, Кобурготът е гостувал по повод световното ловно изложение в Пловдив през 1981 година със сигурност се знае, че е посещавал Москва и за това особени пречки за идването му в България не би трябвало да има. За всичко това виж приложението. Бележка на редактора. През 1989 г. Симеон Тайно се е срещнал с Димитър Иванов, началник на 6-ти отдел на 6-то управление на държавна сигурност. Отделът е особено интересен. Той е единственото звено, което формално е в системата на Министерството но на практика е подчинен изцяло и само на ЦК и кабинета на Генсека. По линия на МВР за него е отговарял сивия кардинал на Тодор Живков, онзи Григор Шопов, разследвал на времето да лаверите на Ангел Вутев и Сие, завършили с авиокатастрофата ЦК. Кривина. Десетилетия наред той беше несменяем първи заместник министр, независимо кой от политбюро заставаше начало на силовото ведомство. Десетилетия наред фактически управляваше държавна сигурност такава операция може да се ръководи само от най-доверения човек. Според изявленията на Димитър Иванов, докладът за рандевуто е писан в един екземпляр за Григор Шопов и респективно Тодор Живков, бележка на автора, и веднага след прочитането е бил унищожен. Бившият високопоставен служител на ДС твърди, че задачата му е била да обсъди евентуалното включване на царя в политическия живот у нас след идването на демокрацията. Факт е, че още от началото на 70-те години Тодор Живков често изпращал армагани на Симеон в Мадрид по наши спортисти, които са ходили там, примерно бутилка, вино или нещо подобно. Тодор Тонев е един от спортните деятели, натоварен с тази деликатна мисия. Цяла петилетка преди да рухне стената между изтока и запада, с царя почти открито се срещат офицери от ДС. Един от тях е полк. Румен Момчев от първо главно управление – разведката. Той сега се подвизава като бизнесмен и шеф-диригент на някакво движение у нас, Български болярски съвет. Снимките, запечатали дискретните рандевута, са запазени като скъп спомен. Друг парламентьор посредник е Ген. Любен Гоцев. Дуаенът на кръга Монтерей. Но Живков е имал и пряка, много дискретна и сигурна връзка с царя, чрез личния си преводач Атанас Тилев, синът на бившия областен прокурор и шеф на БЗНС е в Стара. Загора е завършил ловешката езикова гимназия. Най-елитарната по това време. След като станал вишист, чрез връзки е си е започнал раот, а при едно енсека, но по-късно извадил далеч по-голям късмет. На нашето Черноморие се е запознал с някаква финландка, двамата взели, че се се харесали и се бракосъчетали. Таткото на Кубка Мария, доктор Кария Лейнен, се оказал външен министр на Финландия. Естествено, Атанас Тилев е емигрирал от България. Там, на запад, поканил Симеон в една от неговите фирми, които междувременно си създал. Така контактът между генсека и короната е бил установен, чрез личния преводач на единия и приятеля работодател на другия. За това колко надежна е била тази връзка, говори настоящето. След 10 ноември 1989 г. Атанас Тилев се завърна у нас, превръщайки се федер-олигарх, а Величеството влезе като съдружник в неговото застрахователно дружество Витоша. Биографията на царя е белязана почти цялата от такива знаменателни събития. Разсекретените документи за тях са прецизно подбрани и внимателно редактирани. Дори публичността им е грижливо режисирана. Защото Симеон е бил капитал, но скрит до онзи момент, когато му дойде времето, според крилатата му фраза. Може да се предполага дали Ипон щеше да поема охраната на него и семейството му от самото начало на демократичните промени. Все пак притежателят на този капитал, Тодор Живков, със сигурност е искал най-доверени хора да охраняват короната. Но Бойко Борисов по това време пазеше генсека. Освен невъзможността да се раздвои между двамата, това обстоятелство със сигурност щеше да хвърли сянка върху полирания до блясък и мич на кобургота. Дали съображенията са били такива, не знаем. Но е факт, че веднага след смъртта на Генсека, царят се превърна в най-имиджовия клиент на Ипон. Първото посещение в България на негов роднина е през 1990 година. Тогава у нас пристигна княгиня Мария Луиза. По електорални съображения, за БСП държавата в лицето на Андрей Луканов отказа да гарантира сигурността й. Обаче с другата си ръка неофициално я възложи на легендарното Ченге Янко Димов. След Нежната революция, той направи първата частна детективска и охранителна агенция у нас. Съдружник му беше братовчетката на Мила Гешева, момичето, изнасилено от Тодор Славков. Ясно е, че Луканов е знаел за националния капитал и се е погрижил негов доверен човек, свързан с пострадали от живкови, да охранява и докладва за тази ценност. Какво и защо се е случило зад колисите, никога няма да узнаем. Но не мина много време и Янко Димов го намериха мъртъв. И до сега смъртта му гъне в догадки. Неговата тъща Виолета Ангелова го откри и стинал, след като разби вратата на килима в апартамента му в блок 2 на зона Б5 в столицата на 29 юли 1991 г. Фатален блок. В следващата част, бележка на автора, пистолетът му Марка Валтер, с който уж се е прострелял, е бил положен на бюрото пред него. Гилзата също не е открита, а когато най-сетне изкача наяве, се оказва стъпка на отток. Странно, ченгето е било почехли и дори заключило стаята си. Следствието приключи с извода за самоубийство от любовна мъка, фаталната дама така и не беше идентифицирана. Но неофициално се знаеше, че Янко Димов се е скарал, както се казва на живот и смърт с Андрей Карлович. Той се е отказал от осигурение от него бизнес. Отхвърлил е предложението да пази създадената от Луканов първа част на банка и се преквалифицирал като представител на Интерпол у нас. Първата му работа била да започне даровичка и разследва някакви огромни задгранични сметки на бившите си покровители, базирани в Канада. Съвсем нездравословно занимание. От този момент Националният резерв Симеон явно е преминал в ръцете на онзи, който още на времето го е оценил, създал контактите и, така да се каже, участвал в лансирането му за политиката. Охраната на царското семейство у нас се поема от неслучайни хора. Интересен е този паралел между цар и комунистически генерален секретар. Този толкова ценен човек, както го е определял бившият ни държавен глава, е можел да се повари единствено на верни, предани, много свои кадри. Тези хора до един се оказаха не само служители на бившето обо, управление за безопасност и охрана, но са били и персонални, лични охранители на Тодор Живков. След Янко Димов и преди Бойко Борисов охранител на царя стана Румен Ралчев. Той е професионалист, завършил е специалната школа на 9-то управление на КГБ в Русия. Той беше тук 22 дни при небивал ентусиазъм от страна на голяма част от населението. Всеки искаше да го види и да го пипне. Хората идваха с подаръци като саксии, саби, брадви, ножове. Но я се поставете на мястото на бодигарда, когато някой подходи с брадва в ръка. Тогава в охраната бяха ангажирани огромно количество хора, общо 300 души. С царя сме имали доста разговори по тези въпроси, докато синхронизирахме системата. Понякога те бяха доста остри. Защо после Симеон сакско се обърна към Ипон? По това време той беше частно лице. Но аз съм помагал с съвети на фирмите и колегите, които са го охранявали после. На мен също през 1996 година ми оказаха съдействие и други фирми с автомобили, с техника, с охранителни обследвания, информация и така нататък. Поддържате ли връзка с Бойко Борисов? Той член ли е на оглавявания от вас Национален съюз, безопасност и охрана? Той е един от неговите почетни членове. Румен Ралчев е бил лична, персонална охрана на Тодор Живков. Твърди се, че именно той е гарда, който през 1980 г., по време на ботевите тържества във Враца, сваля на земята и покрива с тялото си първия човек в партията и държавата, предпазвайки го от покушение. Според друга версия не е прикрил тато, а светкавично е обезвредил над 100 кг мъж, прескочил загражденията и хукнал към първия. Нападателят Цветан Килограмски трябва да пали всеки ден свещ, задето не го застрелях тогава. После дълго писах обяснения, защо не съм използвал оръжие, но не беше необходимо. Той беше обезвреден бързо и задържан, а Тодор Живков, изведен на сигурно място. Цветан килограмски имаше ли оръжие? Газов пистолет, но ако някой може да различи газовия от бойния в тези десети от секундата, през която той го извади и се придвижи. Този пистолет беше допрян в корема ми за няколко секунди и на никого не пожелавам да изпита това чувство. Пистолетът му беше отнет и точно той оеше основанието да го осъдят, а не нападението срещу държавния глава. Днес, също като Бойко Борисов, Румен Ралчев си има охранителна фирма – Balkan Security Group, може би най-голямата у нас заедно с ИПОН. Той е братовчет на бившия депутат от НДСЕВ Борислав Ралчев. ОЗ полковник Румен Ралчев е масон. Години наред той се подвизаваше като велик майстор на великата ложа на старите и признати майстори. Заедно с убития Илия Павлов имаше най-високата степен у нас. 33. -та. Бившият гард на Тато Води и друга дружинка дирижира новосформирания орден на рицарите – тамплиери в България. Сред охранителите на Симеон се нареди и Томо Борисов. Той е управител на Security Group АЛФА, създадена още през 1992 година. Бизнесменът също е сред личните охранители на Тато. Преди да рухне комунизма, е бил в специалния автомобил на ОБО, който се е движил на първа позиция зад лимузината на Тодор Живков. По време на първата визита на Симеон, Бурготски у нас е шеф на оперативната група, дяща над сигурността на величеството. А когато Живков почина за Националния резерв, Симеон се намери проверен и препроверен, още по-верен и доверен човек. Човекът от родата, родена с родата на Генсека. Бойко Борисов и неговата фирма, Ипон, поеха капитала от бившите охранители на Тато. Не, че им нямаха доверие, но сигурно са натежали други съображения. Точно по това време цар Симеон открито декларира желанието си да влезе в политическия живот у нас. Затова връзката Живков, Симеон, възкръсна отново, като връзка Симеон Борисов. На този фон не е много логично и лагоразноложението на царя към бившия му бодигард. То може да се определи с една единствена дума. Тя е думата приемственост. Освен това, в днешно време дори кралските династии трябва да си плащат дълговете и настоящите и онези от преди време. В нашето трето хилядолетие синята кръв е поуморена от вековете. Поне у нас за сила и трябва своеобразно кръвосмешение. С друга, ярко-червена кръв. Затова, заради приемствеността и негласните задължения, щом беше избран за премьер, Симеон наложи Бойко Борисов за главен секретар на МВР. Официално работата свърши тогавашният вътрешен министр Георги Петканов. Той се закле, че изборът е бил чисто негов, напълно личен. Естествено, никой не му повярва. Президентът Петър Стоянов без проблеми подписа указа. Отново без проблеми, само три дни преди да освободи мандата, на 19 януари 2002 г., той произведе бъдещия кмет в генерал-майор. Кога най-много сте се радвали в живота? Когато получих генералското звание. Това беше детската ми мечта. Сега братът на бившия държавен глава, Емил Стоянов, е депутат от Герб. Освен благодарността, играят и политическите разчети. Петър Стоянов е с много силни позиции сред сините. Може би и за това те стоят така здраво зад гърба на премиера. Царя обаче вече е никакъв. И може би наближи времето за разплата. Бившият му охранител, бившият му главен секретар в МВР надали ще прости простъпките му. Той винаги ще помни как беше пожертван в схватката около яхтения скандал в Монако, гръмнал след взривяването на мафиота Иван Тодоров доктора. Ала едва ли генералът е човекът на Симеон, въпреки драмата фарс поисканата. Но в последствие не приета негова оставка. Причината е повече от проста. Самият Кобуркт не е действителна фигура. Играч на политическата ни сцена, а по-скоро кукла, чието движения внимателно се режисират и коригират от родни и народни сили, добре покрити. Анализаторите в чужбина добре знаят, че жълтото депутатско воинство и правителството са съставени под диктата на българските групировки. А самият триумфален възход към властта на НДСВ и лидера му бяха внимателно прогнозирани от чужбина. За това разногласията между две от световните столици и третата, които в купом, замислиха режисурата и сценария, както и игрите на родните актьори. Всъщност статисти бяха източника на действителното напрежение в парламентарното мнозинство и в самия кабинет. Те родиха цепещите се люспи като кошлуковото новото време. Консенсусната фигура на царя е на всички българи, а това означава, и на групировките. Така на времето се изпусна не кой и да е, а точно мандатоносителят – Тошо Пейков, лидер на движението Оборище. Ето го обяснението защо Симеон първо запази и Бойко Борисов, и Милен Велчев, а накрая избра, т.е. го избараха да се освободи от доверения си човек. В конфликта между клановете на Живков Луканов и клана на политбюровеца Огнян Дойнов победи последният. Милен Велчев е зет на дясната ръка на Дойнов, бившият кандидат член на Политбюро Стоян Марков. Короната премьер обаче не избираше между конфронтиралите с лългарски интереси. Тя май умишлено или не, услужи на КГБ. Огнян Дойнов беше съветник на Нордекс, митичната виенска групировка, която на Запад, мине не мина време, я спрягат като щаб-квартира на руската мафия и служби за сигурност. Факт е обаче, че до сега никой не успя да го докаже. Факт е, че Нордекс успешно се защити пред съда. Но не е парадокс, че въпреки всичко близки съдружници на сегашния ни премьер станаха съдружници на братята Велчеви в техния концерн Sigma Capital. Личните чувства не играят, не играят дори и парите. Просто проекта прелисти предишната си страница и отвори новата. Една от ръцете, които го пишат, е в Москва. Обаче там ръката вече е само една и от твърда по твърда, стисната в юмрук. За нея, за другите му автори между неговите корици не съществуват любов и омраза, Дружба и неприязън. В тях е закодирана преди всичко целесъобразността. Тази целесъобразност вече е на път да задраска посредническата роля на Симеон, одобрена и от изтока, и от запада. Бойко Борисов сигурно знае за това, но охранителя има и други сметки за уреждане. Той никога няма да забрави, че на вторите местни избори в столицата НДСВ е издигна кандидат срещу него Антония Първанова. Тя беше най-острия и негативен критик срещу мен тя водеше най-яростната кампания. Заяви генерала. Заради нея под удар се оказа и еврокомисарката Меглена Кунева. Премьерът поиска смяната й. Тя излага избирателите като се кандидатира за евродепутат, а отстъпи мястото си на Парванова. И яростно изригна пожарникаря. Но и той самият на времето, като кандидат на НВСВ постъпи по същия начин. Изоран начало на таман две листи ги напусна за да отиде в Мевере. Първите симптоми за този неочакван развод между националния капитал и националното настояще вече са на лице, притиснат от прекалената отговорност и дълбокия контрол по упражняването на власт, аз ви подцених. Това е текст от поздравлението на Симеон до новоизбрания премьер. То беше качено на сайта на ГЕРБ, но два часа след това супервайзорите му се усетиха за гафа и писмото беше смъкнато. Закъсняха. В това изречение е побрана квинтесенцията на отношенията между двамата. Вижда се, че те не са били на онази висота, на онази дружба и доверяване, с която гардът беше свикнал при Тодор Живков. Вероятно аристократизмът си е казал тежката дума между Симеон и Борисов. Уше почти фамилиарна близост, но всъщност е прецизирана дистанция, като между господар и слуга. Нещо подобно на онези взаимоотношения с тъщата, които накрая са се стоплили. Ала подобни трансформации са възможни само при имитациите на синя кръв и никога при оригиналите й. Такова нещо нито се забравя, нито може да се прости от честолюбието. Двамата го имат в изобилие. При царя то е дискретно, ненатрапчиво, изискващо, но без да крещи за себе си. При генерала е точно обратното. Но и при единия, и при другия в крайна сметка е ултимативно. На 18 септември 2009 г. премьерът отговори на парламентарно питане за горите на царя. То беше зададено от Иван Костов и Мартин Димитров лидерите на синята коалиция. Без съгласуване с Бойко Борисов такъв въпрос е невъзможен. Пол из е юс между едно ях и разнолги, а изисква и налага коректност. Ще бъде сезиран административния съд чрез гражданска жалба за обявяване на нищожно на решението на областната комисия. Защото до настоящия момент това не е сторено, каза министър-председателят в пленарната зала ще се иска и обявяване за явна фактическа грешка при вземането на решението на поземлената комисия, допълни той. В случая е относима изрична норма от преходните и заключителни разпоредби на Закона за собствеността, съгласно която давността за придобиване на държавни имоти спира да тече до 31 декември 2011 година. За това ще използваме всички правни възможности, всички налични доказателства, за да се гарантира в най-голяма степен решението на казуса в интерес на държавата и обществото. На уточняващ въпрос от Иван Костов, дали са предприемани стъпки царят доброволно да върне над взетите имоти. Бойко Борисов отговори, че подобни разговори не са водени с сакско -бурготски. С този въпрос, бившият бодигард, подсказа на Симеон, какво се очаква от него, да му се помоли. Пантарей, всичко тече, всичко се променя, твърдят елините. Сит транзит Глория Мунди така преминава земната слава, са казвали римляните. Но в този случай сентенциите, макар и универсални по значение, не изчерпват случилото се. Ия комедия финнита. На ти си мутрите. Приказката за Бойко Борисов и мутрите е разказ за любовта между тях. Но тази приказка е заредена и с ненависта. Пак между тях. Щастливият и край е програмиран едновременно с нещастната му развръзка. Но всъщност проекта винаги пише събитията така, че остават без истински финал. Страниците му, вместо да търсят присъдата на историята, откриват и налагат рационалността на действията. За това самият генерал признава, че в живота ми е имало моменти, когато съм бил на ръба на закона. Още при първата поръчка на фирмата му се е наложило да влезе в сблъсък и да натупа едни рекетиори. Мой приятел беше пребит, бяха му взели колата и като капак му искаха глоба рекет от 10 000 лева. Развива лентата на спомените Бойко. Жена му дойде, помоли се да им помогна. Как да й откажа? На явката, където трябваше да се занесат парите, отидох аз. Е, и ги набих, но такива бяха времената. И това е Бойко Борисов, ала не от толкова познатата му страна. Много малко са случаите, в които се е налагало да употребя сила, споделя той. Винаги съм успявал с убеждение и авторитет. От това да защитаваш някого до това да го притискаш да ти плаща, стъпката е много малка. Аз охранявах само мои приятели, които са ме молили за това. Може би за това за година и половина не се появи никой, който да каже: Този ме би и ме изнуди. Но се появи една проститутка, която заяви, че контролирате бизнеса с плът. Това е част от кампанията срещу мен. Категоричен е той в това интервю. Но не е кампания че около ексглавния секретар на МВР не само са се размятали бухалки, но се е гърмяло много и то на месо. Охранителното му дружество Ипон е истински майстор в тихото прибиране на дълговете на разни лица към банките, финансовите къщи и прочие организации. Обикновено момчетата са си имали работа с кредитни милионери, фараони, бизнесмени и измамници и тук там по някой случайно попаднал честен човек. Това е било основното им препитание. Говори се, че Бойко Борисов е събирал борчовете предимно с окротце и со благо, без писък на спирачки от джипове и чупещи костите бухалки. Самият генерал винаги го акцентира и твърди. Но не бива да се забравя. В българската действителност, чиста охранителна дейност с неизцапани ръце не е възможна. В белите държави задълженията се събират от съдиите изпълнители, а в нашата – от тъмни субекти. Ясно е и защо. Нормален служител няма да тръгне да плаши нито длъжника, нито семейството му, няма и да ги бие. Няма и да ги притиска, доверявайки се единствено на думите на шефа си. Освен това, заплащането в тази сфера е сравнително скромна сума пари, за да се изкуши незагазил с криминални престъпления човек. Знае се, че при фал опасността от съдебно дирене е голяма. В такива случаи обикновено го намазват охранителите, а шефовете им по правило излизат с чисти ръце. Затова дори с копринени ръкавици да се пипа, все едно, че се ходи по минно поле. Някой служител винаги може да се окаже не онзи бияч, а нещо по-страшно, отколкото си го мислил. Всяко гагав може да експлодира под стъпките ти с опасна сила. Един от тях се случи на 11 октомври 1996 г. Тогава в Димитров град беше убит местния шеф на клуб 777 Антон Димитров. На съд за покушението беше изправен Райко Райков. 33 годишният президент на филиала на Ипон. 28 годишният Янко Тодоров, бивш сержант от Общинската полиция в Димитровград и кадър на агенцията, остана като свидетел, въпреки че е организирал срещата между двамата и присъствал на разстрела. Райков беше пронизал с пет куршума в гърба Димитров. Пистолетите са парабелум и колт, потвърди балистиката. Следствието разкри, че регионалният шеф на Ипон е автор и на първият неуспешен опит за убийство на Антон Димитров. Тогава в колата му е поставена бомба с дистанционно взривяване, но шофьорът напипал кабелите под седалката и извикал ченгетата. Райков и аверите му трябваше да отговарят и за други отнети човешки животи. Той, Янко Тодоров и още двама – Александър Петров, 25 г. и Николай Георгиев – бяха посочени като убийците и на хасковския бизнесмен Ангел Петров. Четиримата го отвлекли и пребили в къща в Сусам. Отвличането било по поръчка на пловдивска фирма, която Хасковлията е завлякал с 50 000 долара. Вместо само да й сплашат, биячите го усмъртили, счупвайки гридна хмокост и захвърлили трупа в язовир до село Светлина. Престъпната група беше обвинена допълнително в кражбата на 6 луксозни автомобила от Пловдив и Асенов град. Оказа се, че на практика местният филиал на Ипон е работил като поделение на мафията. 13 месеца по-късно фирмата на Бойко Борисов отново влезе в новините. Около 13 часа на 5 декември 1997 година охранителят и пламен Филипов Штърков, бивш полицай, присвои голяма валутна сума, долари и марки на обща стойност около 500 милиона лева. В онази година, когато валутният борт те първа започна да стабилизира страната след виденовата криза, подобни цифри предизвикваха изумление. Бизнесът още си броеше освен левчетата и стотинките. Така и не се разбра кои са изгорелите с инкасото, нито какво им е било предприемачеството. 29-годишният охранител е трябвало да пренесе пари в брой по обед в петък, разказа по-късно генерала. Заедно с другите двама охранители, той е охранявал исканата във валута, сума от Инкбанк до Обединена българска банка с бронирания автомобил. Колегите му обаче мръднали да си купят цигари. Той помолил касиерката да сложи валутата в чувалчето и спокойно една цигара и излязал през служебния вход. От тогава повече не са го виждали. Шефовете на Ипон научили за кражбата два часа по-късно, когато от ОП се обадили да питат защо ги няма парите. Веднага били вдигнати полицията, сбоб и силови структури, близки до фирмата. Преди да започне работа в Инон, Штърков е бил 9 години полицай, имал съпруга, но си падал по тънката част и често, често искал пари на заем. Приятелката му била студентка в Тракийски университет. По-нататък мистерията се задълбочи. Въпреки че следите му бяха изгубени, съобщи се, че с гаджето си отишли на автопазара в Горублене и закупили син автомобил Toyota. Охранителят е бил с обръснати му платил в брой исканата сума и казал на продавача, че ще му се обади след седмица, за да прехвърлят автомобила нотариално. Как са го разпознали дегезиран и защо търговецът светкавично, дето се казва на минутата, е уведомил Мевере за сделката в кеш, е пълна загадка. Ювелирите на плаща и кинжала, сякаш му бяха светили на Штърков. Знаеха, че се придвижва с приятелката си Емилия Людмилова и Лиева. Знаеха, че се е пазарил за кола. Но пък гадаеха на къде са поели двамата. Болен е от диабет, поради което е засегнато зрението и психиката му, осведоми Мевере медиите. Повече и от шах и от мат с пешката. Няма разумен човек, освен някой луд, който би поверил на полусляп и превъртял пазвантин толкова пари. Но има обяснение. Треска е тресяла ръководните фактори в Министерството и ИПОН. Дали бодигардът няма да се разприказва за онова, което знае, за това, което носи, происход и истински собственици, както и за всички тъмни дела, в които е бил замесван. Тогава най-добре е превантивно да го обяват като луд,